21. В фоайето влезе лъскав черен вън. Хората от погребалната мемориална служба бяха тук, за да вземат удавеното 14-годишно момиче, което не биваше да умира. За миг се замислих за приятелите, с които е била, какво ще представлява животът им от тук нататък. Преди се ядосвах при вида на безсмислена смърт. Бях предубедена към пияници, наркомани, хора, които се возеха прави в камиони или скачаха в езера и басейни под въздействието на алкохол и опяти, без да могат да плуват. Емоциите ми вече бяха погребани дълбоко, не бяха нестабилни, а тежки като гравитация. В повечето случаи изпитвах тъга. Най-често си казва, колко безсмислено. Никой не започва живота си с идеята, че той ще свърши на някоя от моите стоманени маси. Не това си представят хората, когато мечтаят какви ще станат и кого ще обичат. През големия квадрат на вдигнатата врата виждах паркинга. Беше покрит с сенки, небето бе сиво-синьо. През няколкото минути, откакто бях тук, още коли си бяха тръгнали, служителите си отиваха у дома след края на работния ден. Малцина от хората от центъра си тръгваха през фоайето, само тези, които се занимаваха с аутопсии, го правеха и аз винаги се озадачавах от криминолозите, които не искаха да видят труповете, по които работеха. Не искаха дори да доближават телата или да знаят подробности. Целият ми ДНК отдел не искаше да има нищо общо с долния етаж, който повечето все още наричаха морга. Някои го наричаха адът. Самопризнанието е изключително проблематично откъдето и да го погледнеш, обясняваше Бентън. Помолиха ме да помогна и там. Една от областите му на компетентност бяха самопризнанията, истински или фалшиви. Мачадо. Избоботи Марино. Той не може да го направи. Не разбираш ли? По дяволите, Бентън. Той не може да го направи и трябва да говориш с Гари. По-рано ли те помолиха да помогнеш на разследването, или току-що? Притиснах Бентън, защото той се изплъзваше както обикновено. И двете, каза той. Мачадо ми се обади направо. Няма право да го прави, обади се Марино и точно това бе важното. Не беше същото като някой от лекарите ми да изпрати улики в лабораториите на ФБР, без да го съгласува с мен. Трябва да се обадиш на комисаря, повтори Марино. Вече направо крещеше. Какво ти казаха? Попитах Бентън. Да бе. Какво знаеш за случая ми, което аз не знам? Каза Марино. Леоганц твърди, че Нари го е нападнал тази сутрин, ударил го по главата с награда от състезание по тенис. Лео се върнал по-късно и го застрелил. Това според него се било случило в апартамента на Фарар Стрит. Бентън нямаше намерение да реагира на избухването на Марино, а аз се бях отказала да изпращам сигнали. Гневът на Марино щеше да се потуши от само себе си. След това щеше да осъзнае, че е нямало смисъл. Притеснително е, че определени детайли все още не са станали публични, каза Бентън. Не знам на медиите да е съобщавано, че е застрелен. Нямаше го и в интернет, докато Леоганц не го написа в Туитър, потвърдило си и аз веднага се сетих на Джоана Кадър. Тя знаеше, че подозираме, че убийството на съпруга е извършено с огнестрелно оръжие. Попитаме за това. Почудих се дали е говорила с Лео, след като с Марино си тръгнахме от апартамента й. Имах чувството, че го е направила. Пак си представих младежа с прахосмукачката за листа, тихия гняв по лицето му, начина, по който не отстъпи, когато Марино го заплаши. Леоганц, изглежда, се наслаждаваше на сблъсъка. Хареса му вниманието, въпреки че беше отрицателно, а сега бе получил още повече, всички големи медии щяха да следят процеса. До утре по същото време името му щеше да е известно в цялата страна. Пуснал е съобщението от собствения си профил в Туитър. Левият показалец на Луси се плъзна по екрана на айпада, а двама мъже отвориха задната врата на черния ван. Джош и Диего Бин, по джинси, закопчани догоре ризи и якета. Еднояйчни близнаци, които не можех да различавам. Управляваха своята транспортна фирма от дома си, бяха на повикване 24 часа и 7 дни в седмицата и се смятаха за бърза помощ за мъртвите. Това беше нов начин за правене на бизнес, цивилизован, минималистичен, само рукавици и спортно облекло и превозно средство, което не прилича на катафалка. Ръсти и Харлд бяха влезли вътре, за да изнесат тялото на Грейси Смитърс. Брайс също бе излязъл, подгонен от поредния си прилив на адреналин. Погледнах към кафене Ламорт, към загасените пури и кутията за сладкиши.
След това се обърнах към ферарито на Луси Ивана до задния му калник. От време на време се чувствах поразена от абсурда на ситуациите. IP адресът му е от мрежата в дома му в Съмървил, каза племенницата ми. Поранните съобщения, които никак не са малко, показват нестабилна гневна личност, която се зъби на всички, включително на президента и на папата. Буквално. Забелязах, че на левия и показалец липсваше големият златен пръстен, който винаги носеше. На него имаше орел, беше в семейството на партньорката и от повече от 100 години. Луси никога не го сваляше. Джанет летяха заедно тази сутрин, когато минаха над къщата, но Луси не носеше пръстена. Сигурно бе шофирала до тук от летище Норуд, където наскоро построи хангар за хеликоптера си, който също беше нов. Почудих се къде е Джанет и какво се случваше между тях. Не забелязах наранявания, които да подсказват, че се е бил тази сутрин, казах на Марино. Нямаше синини или дръскотини по ръцете, например. Но ще погледна по-внимателно. Люк не каза нищо подобно, обади се Бентън. Той сигурно бе присъствал на аутопсията на Джамал Нари или бе питал за нея. Защото нямаше нищо за казване, отвърна Марино. Лео Ганц със сигурност не изглеждаше ударен, когато го видяхме преди обед, нали? Но носеше шапка, припомних му. Ако е имал нараняване на главата, може да не сме го видели. Хлапето лъже. Трябва да погледнеш и него, каза ми Марино. Твърди, че Нари го е фраснал по главата. Обзалагам се, че момчето само се е ударило, че се е само наранило. Вероятно го е направил точно преди да започне да пише в Туитър измислената история, че е извършил убийство. Ще погледна нараняванията му, ако се налага, отвърнах. Официално искам помощта ти, заяви той насмешливо. Въпросът е къде да го направя. Не обърнах внимание на очевидната му шега с Мачадо, а и се бях отказала от сигналите. Марино продължаваше да се бие с вятърни мелници, беше неизбежен процес. Не беше работа и на Бентън да разсее убеждението му, че Мачадо все още разследва убийството на Нари или което и да е престъпление изобщо. Вече можех да си сглобя картинката на случващото се. Бентън познава повечето полицейски шефове наоколо и със сигурност този на участъка в района, в който живеехме. Когато Мачадо си е позволил да покани ФБР в разследването, не се и съмнявах, че първото нещо, което Бентън е направил, е да се обади на Гари Еверман. Причината беше проста. Мачадо нямаше право да отправя такива оферти. Към този факт трябва да прибавим и онова, което казах на Бентън по телефона за възможността някой да е ползвал Белина. Мачадо бе влизал в апартамента на Фарар Стрит без съдебна заповед. Очевидно вещите на жертвата са били местени, место престъплението е компрометирано, а вероятно някой се е опитал и да премахне следи от ДНК. Защо не я изчакаш? Марино говореше за мен и това не беше въпрос, а указание. Можеш да я откараш. Той продължи да нарежда на Бентън. С удоволствие, но планът е друг. Отговорът му не подлежеше на дебат. Има план, който не може да се пренебрегва. И не е мой, а на твоя отдел. Мачадо не е скапаният ми отдел, напуши се Марино. Аз мога да я откарам, каза Луси, а аз се замислих за последния път, в който бях с нея и Джанет. Не и в това нещо. Марино насочи показалеца си към ферарито. Няма да ходиш в къщата на Лео Ганц с това. Също така нямаше начин да спра пред дома звън на криминологичния център. Медиите и съседите щяха да си помислят, че има ново убийство. Щяха да плъзнат слухове. Не исках моето присъствие да усложни нещата. Трябва да се успокоиш, Пит, каза тихо Бентън и това беше всичко, което щеше да му каже. Нямаше да съобщи на Марино, че няма нужда да се тревожи повече за Мачадо. Ти идваш с мен, каза Марино на Луси. Като знам какви електронни джаджи имат децата днес, не искам да остане и една флашка. Идваш с мен и ще видим какво ще открием. Разбира се. Изражението в зелените й очи беше напрегнато. Не изглеждаше щастлива. Преди 4 седмици правих ризото с маслини и манатарки и пържени питки. Италианска и аржентинска кухня с много хубаво пино Ноар от Орегон. Луси и Джанет прекараха ленива вечер с мен пред камината. Спомних си мириса на горящо дърво. В Нова Англия все още беше студено, но дворът бе пълен с аромати и цветове, беше събота преди деня на майката. Бентън не беше в града. С Луси и Джанет си говорихме с часове и всичко между тях изглеждаше наред. Племенницата ми носеше пръстена.
Щях да забележа, ако не беше с него. Тя беше в добра форма, но по-отслабнала. Червеникава русата и коса бе прибрана за душите, беше по-дълга от преди и малко рошава. Когато бе разстроена, тя не ядеше достатъчно и не се грижеше за прическата си. Нещо я тормозеше, а пък и не й харесваше Марино да й нарежда. Нямаше да изпълни заповедите му. Разбира се. Ще видя какво има там. Което предполага, че имаш съдебна заповед за обиск. Луси знаеше, че той няма. И нямаше как да има толкова бързо, след като Леоганс бе признал за убийството през последния час. А аз бях с него цял следобед. Не го чух по телефона да казва каквото и да било за обиск у Лео, нито дори за разпит. Щеше да се наложи в хода на разследването, но с всичко, което се бе случило, просто не бе останало време. Уведоми ме, когато вземеш заповед, продължи тя. С радост ще помогна. Всъщност му каза, че никъде няма да ходи с него. Луси не искаше да бъде използвана като оръжие в битката му с Мачадо и не я винях. Може би също така знаеше, че тази битка вече е приключила без победител и победен. А и не можеше да има в подобна схватка. Важно е Мачадо да не започне да разпитва Лео сам. Бентън не се държа нито отбранително, нито арогантно, като напомни на Марино, че Мачадо формално е поискал помощта на ФБР в разследването на убийството на Нари. Официалната машина беше пусната в ход. Бентън просто го натърти. Каза, че вече са назначени и пратени агенти, обсъжда се стратегия. Това е труден за спиране процес, а и Марино нямаше такава власт. Той е неуправляем. Марино говореше много силно. Не му давай повод да каже същото за теб, предупреди го Бентън. Той помоли да помогнем в разследването на случая с Нари и отиде в дома на Ганц. Трябва да се справим с това. Аз отменям искането за помощ от ФБР, каза раздразнено Марино. Той не биваше да се обръща към вас, преди да го обсъди с мен. Смятам, че човекът, с когото е трябвало да го обсъди, е комисарят ви, отвърна Бентън. И федералните да поемат всичко. Може би вече са го направили, а? Бентън не отговори. Проверяваше мейла си на телефона, започна да пише. Беше постановка и Марино се върза. Какво му има, по дяволите? Възкликна той. Ще видя какво мога да направя, каза Бентън, но това не беше вярно. Трябва да се погрижим за това. Той продължаваше да го заблуждава, някой вече се бе погрижил, но Марино пак нищо не схващаше. Той беше прекалено ядосен, за да долови тънкостите, а трябваше да вземе решение, да избере към кого да покаже лоялност. Усещах, че е раздвоен. Виждах го в очите му, в свиването на мускулите на челюстта му. Искаше Мачадо да бъде разкаран и се мразеше за това. Беше във властта му да го разкара, но се опитваше да убеди комисаря и Бентън да го направят, а те не искаха, не направо, а и без това вече бе решено. Марино трябваше да постъпи правилно и да каже истината. Това чакаше Бентън. Спомних си думите на Марино за това как пазил гърба и тайните на Мачадо. Не мисля, че е имало случай, в който да сме били помолени за помощ и след това искащата страна да е променила решението си. Бентън се направи, че мисли. Вече са подписани документи, направени са необходимите обаждания. Изключително трудно е и не искам да компрометирам процеса. Законово имам предвид. Тогава вратата, водеща към вътрешността на сградата, отново се отвори. Ръсти и Харолд изкараха трупа в чувал, малко телце в черен пашкол. Колелата на количката тихо затракаха, когато тя тръгна по рампата. Двамата специалисти по аутопсии стояха от двете и страни като носачи на ковчег. Минаха по край колата на Луси към задната страна на вана. Дженгарате се появи в квадратния отвор на вратата. Братя Бийня поздравиха весело, сякаш във фоайето нямаше мъртво тяло и се бяха срещнали случайно в кафенето или бакалията. «Щом той така иска, добре», каза Марино. «Веднага му пращам съобщение да не започва без мен». И го направи, докато говореше. «Най-добре ще е да ме изчака. Не знае нищо и напълно ще провали това разследване, защото е решил нещо да доказва». Пръстите му не спираха да набират букви. «Предлагам да внимаваш с това, което пишеш», каза Бентън. «Остави го». «Тръгвам си», чух Дженгарате да казва. Погледна ме и ми махна. «Ако имаш нужда от нещо, знаеш къде да ме намериш», извика тя сърдечно. «Честит рожден ден! Снимките от место престъплението са качени в компютъра, ако искаш да ги видиш». Имаше предвид снимките на Грейси Смитърс. «Но не забравяй,
че днес не трябваше да си на работа. Добави тя, докато излизаше на паркинга. Отправи се към спортната си кола, огнено-червена Toyota Scion. Това няма да помогне, Пит. Внимавай и спри да пишеш съобщения, каза Бентън. Нали забелязваш, че не помага? Не знаеш и половината информация. Братя би им вдигнаха чувала от количката. От начина, по който го носят, можех да позная, че Грейси Смитърс не тежеше много и бе напълно вкоченена. Те внимателно я поставиха на носилката във вана и я вързаха с залепващи се каишки, закрепени за пода. Говореха тихо и не чувах думите им. Мили Боже! Чух обаче Харолд да казва. Е сега вече лайната оцелиха вентилатора. Долавям думите Дело и конгресмен. Бентън съвсем спокойно разговаря с Марино, който казва недвусмислено, че иска Мачадо да бъде изтеглен от разследването. Марино отказваше да работи с него по случая. И хвърли Мачадо под автобуса. 22. Сил Мачадо спеше с моята специалистка по огнестрелни оръжия Лис Райтън. Но това не беше най-лошото. Професионалните им отношения се промениха по начин, който беше изцяло извън протокола и може би бе дори престъпен. Тя придвижваше случаите му напред по опашката. Правеше всичко, за да му е от полза, а той връщаше услугата, като й даваше информация, която тя не биваше да има, подробности, които можеха да замъглят обективността й. Марино заяви, че знае това със сигурност и гневът му просто е и така изчезна. Съжалявам, докторе, каза ми той. Изглеждаше по-успокоен, но все пак разгорещен. Не исках така да научиш. Не вярвах, че изобщо е искал да науча, а трябваше да ми каже. Трябваше да ме уведоми веднага, щом бе научил. Проблемът с жената, както го бе нарекал по-рано, а тази жена работеше за мен. Не пророни и дума след това до този момент и на мен ми стана ясно, че той вече не беше толкова лоялен към центъра и към мен. Отново беше Чинге. Вървеше, говореше и мислеше като Чинге. Вярно ли е? Попита ме Бентън, аз вече нямах съмнение, че той знае. За първи път го чувам, отвърнах със спокойствие, което маскираше гнева ми. Черният ван наду клаксона, докато даваше назаден във фоайето. Ръсти и Харол тръгнаха към нас, бутайки празната количка. Натиснах бутона на вратата. Шумният двигател заработи и стоманените панели започнаха да се спускат. Гледах как квадратният отвор намалява и скрива притъмнялото небе и белите ванове на паркинга. Беше почти 6 часа. Повечето служители си бяха тръгнали. Насочих вниманието си към синьото Ферари и си спомних какво бе казал Марино, че хората харчат повече, когато са нещастни. Почудих се какво друго са крили от мен. Ръсти и Харолд минаха покрай нас, колелцата на количката тихо тракаха. Двамата вървяха с наведени глави. Опитваха се да ни оставят насаме, бяха наясно, че са чули повече от достатъчно. Вкараха празната количка. Далечната стена беше цялата в метал. Облегнах се на вратата и я задържах отворена. Помолих ги да извадят Джамал Нари от мястото, на което го държаха. Искаш го в твоята зала. Спряха се до кантара на пода и не смееха да погледнат Марино. Не одобряваха това, което той току-що бе направил. Вероятно си мислеха, че е лицемерно и нечестно. Както цялото мъжко население, и те си падаха по лис, а и Марино си имаше своите трески за дялане, и то сериозни, които нямаше да бъдат пренебрегнати, ако не беше той. Щеше да продължи да бъде звездата на полицейския участък в Кеймбридж, само дето сега нямаше да има конкуренция. Вероятно щеше да се наложи да уволня лис. Закарайте го в залата за аутопсии, можете да го оставите на количката, казах на Ръсти и Харолд. Не ми трябва на масата. Ще дойда след няколко минути. Когато приключа, ще го върна в хладилника, ако вие искате да си тръгвате. Ако нямаш нищо против. До вечера имаме състезание по боулинг. Накосъм сме от това да спечелим пътуване до Лас Вегас. Не звучаха много развълнувани. Това, на което бяха станали току-що свидетели, ги бе направило тихи и те бързаха да се измъкнат. Късмет, отвърнах. Минах покрай всички, после продължих по рампата и се насочих към масата с френската селска покривка в червено и жълто. Оправянето и чистенето ме успокоява. Лис Райтън, сигурен ли си? Попита Бентън, когато затворих вратата. Да, сигурен съм. Марино избягваше да погледне който и да е в очите. Какви са отношенията ти с нея? Важно е да знам. Но Бентън вече знаеше. Никакви, каза Марино.
Знам ги аз жените като нея и няма да рискувам да провалям разследвания или да свърша в затвора. Изпразних пепелника в буклука. Фасовете и остатъците от пурите смърдяха ужасно. Ама Чадо би ли определил отношенията ти с нея като никакви? Попита Бентън. Не ми пука какво ще каже той. Няма да му е нито първата, нито последната лъжа за мен. Ще отречеш, така ли? Със сигурност и той няма и едно шибано доказателство за твърденията си. Пуснах водата в мивката и струята затрополи глухо по неръждаемата стомана. Скъсах целофана на нов пакет с хартиени салфетки и извадих няколко. Добре. Това е един проблем по-малко, каза Бентън. Нямаше как да не забележа, че Луси си мълчи. Мисля си дали има имейли или някакъв друг вид недискретни съобщения между тях. Ако подобна комуникация между Марино и Лис съществуваше, подозирах, че вече е изчезнала от нашия сървър. Лусиния системен администратор и щеше да го защити. Не би се замислила и да изтрие всичко от телефона му. Освен това не се съмнявах, че ще запази уличаващи имейли, водещи до Мачадо. Луси защитаваше своите на всяка цена. Лис Райтън вече направи анализа. Предлагам да го поръчаме и на друг, за да не свидетелства тя. Бентън не изглеждаше изненадан от случилото се. Той беше наясно с репутацията й. Подозирах, че Луси му е дала сигнала. Тя беше в състояние да открие подобна бъркотия. Нищо не й обягваше от погледа, ако решеше да търси. Но ако тя е знаела от известно време, защо не ми е казала? Опитвах се да не се тревожа от този въпрос. Течащата вода се разплиска шумно, докато изплаквах пепелника и го търках усърдно с пръсти. Водата беше много студена. Усетих, че Луси ме наблюдава. Нито тя, нито Марино ми бяха казали. В момента изобщо не можех да ги гледам. Но бързо ми мина. Подсуших пепелника с салфетка и го върнах на масата. Избърсах му шамата. Взех кутията от канолите и се върнах към рампата. Погледнах Луси. Зеленият и втренчен поглед не трепваше. В него нямаше нищо, което да ми подсказва, че чувства, че е направила нещо нередно. Погледнах Марино и не свалих очи от него, докато и той не ме погледна. Надявах се така да го уверя, че вече не се сърдя. Гневът никога не помага. Станалото, станало. Продължавахме напред. Отворих вратата и се облегнах на нея. Меката светлина отвътре огря рампата и охранителката ми се усмихна иззад стъклото. Джорджия Круз. Беше родена в Джорджия, докато баща й, който бе военен, бил назначен в Форт Бенинг. Беше добра, харесвах я. Тя продължи да пише на компютъра, бутна стола си обратно към триизмерния принтер в бронираната си стъклена кабинка, която другите наричаха аквариума. Би могъл да предадеш нагоре по веригата, че той е компрометиран и да накараш шефа си да се обади на Гари Еверман. Марино звучеше малко отчаяно. Не му харесваше да е доносник и можех да си представя какво ставаше в главата му. Ако преди не можеше да работи с Мачадо, сега вече това по никакъв начин нямаше как да стане. Марино трябваше напълно да го изчисти от картинката, но комисарят на полицейския участък в Кеймбридж нямаше нужда да го научава от шефа на Бостънското поделение на ФБР. Една дума от Бентън щеше да е достатъчна и аз бях сигурна, че тя е изречена още преди часове. Стоях в фоайето с съпруга си, племенницата си и Марино, всички се бяхме събрали на върха на бетонната рампа близо до отворената врата. Гледах как мишката влиза в капана. Мачадо беше мишката и всичко си дойде по местата. Такава беше работата на Бентън. Прост план, чийто крайен резултат бе обвиняването на младия детектив, след като Марино го уличи. Марино си мислеше, че той е предизвикал всичко, но всъщност съдбата на Мачадо е била решена много по-рано. Съперничеството и мръсните тайни между Мачадо и Марино бяха станали разрушителни. Единият трябваше да си тръгне. Негова е вината, че не си направи отвод, каза ми Марино, но аз не му отговорих. Когато ти се обади да дойде и да изследва фрагмента от куршум, той имаше възможност да постъпи правилно и да се оттегли от случая. От месеци му се представяха такива шансове. Все го чаках да направи каквото трябва. Той най-напред изобщо не трябваше да се поставя в подобна ситуация, най-накрая се обади Луси. Същото се отнася и за Лис. Но за нея правилата не важат. Напоследък май те не важат за много хора. Каква ирония, че племенницата ми правеше подобен коментар. Тя нямаше никакво уважение към правилата и без проблем намираше оправдание за всичко, което вършеше. За нещастие,
Хората са такива, каквито са, връзките просто се случват, отвърна Бентън. А и той най-добре знаеше това. Когато нашата връзка започна, работехме заедно по убийство и той беше женен. Не си направихме отвод. Дори не опитахме. Бяхме достатъчно умни да не позволим да ни хванат. Истината е, че всички ние не винаги постъпваме правилно и честно. Но когато ставаше въпрос за Луси, Бентън, Марино и мен, знаехме, че винаги можем да разчитаме един на друг. Трябва да нормализираме нещата и ще ти кажа какво друго не помага. Настроението на Марино драматично се бе променило, сякаш нищо не се бе случило и той командваше парада. Костюмари и горили с бронежилетки. В момента психологическата игра е най-важна, Бентън. 15 годишно хлапе признава нещо, което е невъзможно да е извършило. Той много е загазил, отвърна Бентън. Свикнал е да лъже. И за негово нещастие е добър в това, което не е необичайно за малтретирани деца. Може би ще ми кажеш точно какво ти каза Мачадо. Лицето на Марино почервеня. Беше твърде неугледен в широкото си рокерско яке и долнище на анцук, докато Бентън беше безупречно облечен, непроницаем и много готин. Точно това, отговори Бентън. Около 8 сутринта Лео имал сблъсък с Нори в апартамента. Лео се върнал по-късно и го застрелил. След това хвърлил оръжието в канализацията, но много удобно не може да си спомни коя точно шахта отворил, за да го метне вътре. И го е направил без никакъв инструмент. Попита Марино. Какво? Вдигнал е 50 кг чугун с един пръст. Не ми казвай, че вярваш и на една дума. Трябва да го приемем сериозно. Мога да ти кажа какво е написал в Туитър, обади се Луси. Твърди, че отишъл само да поговори, да даде на съпругата на Нори наградата си от състезание по тенис като подарък, а той го нападнал. Удари Лео в главата с трофея. Затова Лео се върнал по-късно и го застрелил. И съобщението не е само едно, каза ми тя вече на мен. Разказал е историята в 10. Награда от състезание по тенис, повторих аз. Ще е хубаво да я видя, преди да го прегледам. Това изобщо не се е случило, каза Марино. Спомних си апартамента на Фарар Стрит. Не видях там трофей или някакви следи от борба. Помислих си за китарите, за вероятната употреба на белина, подробности, за които се обзалагах, че Лео Танц няма никаква представа. Кой бе влизал в този апартамент? Кой, наистина, и какво бе правил там? Изпратих съобщение на Ан. Попитах я дали още е в сградата. Исках да знам какво е излязло от компютърната томография на Нари, дали е видяла нещо необичайно, включително и стомашното съдържимо, което Люк Зенър бе описал като интересно. Да не забравяме, че съобщенията в Туитър на Лео са от дома му, от неговия рутер, продължи да обяснява Луси. Но онова, което намеква за смъртта на Нари, преди тя да се случи, не е оттам. IP адресът, от който е пратено, е в Шератон в Кеймбридж, от бизнес центъра им. Туитът е пуснат от един от техните компютри в 9 сутринта. След това започва да се разпространява като вирус, добави тя, докато аз четях отговора на Ан. Казваше, че ще се отбие през приемната зона, където аз все още бях. Държах вратата отворена, облегнала се на нея, и слушах как Луси обяснява, че изпратеното от Шератон в 9 часа сутринта съобщение идва от профила на медноглавата змия. Може би в някаква степен го очаквах. Сега вече имах по-добра представа защо Бентън беше тук и какво са правили двамата с Луси. И в двата случая е използван компютър от бизнес център на хотел, каза тя. Това прави проследяването на съобщенията невъзможно, тъй като IP адресът и кодът за достъп до машина, която се използва публично от гости на хотела или от всеки, който по случайност е пожелал да си разпечата бордовия пропуск или пък нещо друго. Значи нямаш представа кой е медноглавата змия. Видях как Ан се появи по коридора. Дългата и бяла престилка се вееше около коленете й. Невзрачното й, но приятно лице бе усмихнато. Знам кой би трябвало да е, каза Луси. 23. Джорджия отвори прозореца си в средата на ярко осветената приемна зона. Каза нещо на Ан, докато тя преминаваше покрай нея. И двете се разсмяха, Ан и отвърна. Имаха си някаква закачка, която не чух, тъй като слушах Луси, която обясняваше за самоличността на медноглавата змия. Това е профил в Туитър на Майкъл Орланд, който е умрял през февруари, каза тя. Марино изглеждаше очуден. Пианистът. Възкликна той. Видях го в шоуто на Джей Лено точно преди да ни напусне.
или пък е била в Music Idol. Не беше много отдавна. Предполагам, че го има някъде на запис. Срамота, каза Ан, която се присъедини към нас. Този Майкъл Орланд е бил водопроводчик, каза Луси. След като починал, някой си присвоил профила му. Откъде знаеш, че е мъртъв? Попитах. От Туитър. От местонахождението му, биографичните данни и информацията за контакт става ясно, че същият Майкъл Орланд, който е убит в болница в Флорида миналия февруари, каза тя. На шестима пациенти са дадени смъртоносни дози мивакуриев хлорид. Може да е имало и други. Арестувана е една сестра, все още ексхумират телата на другите пациенти, които изведнъж спрели да дишат. Той е от недалечен от тук град, Ню Бетфорд, бил е за малко в Сейнт Огъстин и е бил опериран за премахване на апендикса. Скоро след това починал. Не е женен, няма деца. Сравнително типичен пример как на никой не му хрумва да изтрие профила в Туитър. Някои хакери имат програми, които търсят неактивни потребители. Обикновено това означава, че човекът е мъртъв или по някаква причина няма да забележи. Това са хубави акаунти за похищение. Който го е направил, сигурно е знаел подробности за него, каза Бентън. Сигурно е имал причина да избере неговия профил. Почудих се дали винаги е бил с името Медноглава змия и Луси потвърди. Сигурно водопроводчиците работят често с мед, добави тя. Кой знае защо е избрал това име? Не трябва ли да знаеш паролата, за да започнеш да изпращаш съобщения от нечий профил? Попита Ан. Ако е знаел паролата, му е било най-лесно, каза Луси. Но това със сигурност не е единственият начин. Скимиране, вируси, несигурни пароли. Ан изглеждаше озадачена, но също така и щастлива. Очите й светеха по нов начин. Забелязах, че косата й е дълга и в нея има руси кичури. Сигурно с Люк всичко беше наред. Тя срещна погледа ми, чаках да чуя това, което ми трябваше от нея. Можеш ли да сложиш компютърната томография на екрана в кабинета ми? Помолиха. Важните снимки на нараняванията му и всичко друго, което може да е важно. Има важни открития колкото искаш. Говори ли вече с Люк? Не и в подробности. Какви открития? Попита Марино. Да го кажем така, дори да не беше прострелен, най-вероятно пак щеше да се озове тук при нас, каза тя. Искаш ли да обясня? Не. Не исках да говори пред всички, бих искала да видя за какво става въпрос и да си съставя собствено мнение. И моля те, намери Ерни. Струва ми се, че още е тук. Помоли го да дойде в залата за аутопсии, за да му дам това. Още държах плика с монетите. Съжалявам, че те задържам. Знам, че напоследък не пътуваш сама. Люк си тръгна. Има час при заболекар. Тя погледна електронния часовник на вратата на един от хладилниците. Трябва да го взема след час, добави тя. Луси дойде при мен с айпада си. Показа ми похитения профил в Туитър на Медноглавата змия и обясни, че снимката наскоро е сменена с отпечатък от пръст, черен на бял фон, като направен с мастило върху полицейски формуляр. Водопроводчикът от Ню Бетфорд беше пуснал 311 съобщения до 10 февруари, деня, преди да умре. Три месеца по-късно профилът пак бе заработил и от него ми бе изпратено стихотворението на деня на майката. Месец по-късно Медноглавата змия пуска второ съобщение. Шератон не беше далеч от тук. Не бих си правила труда да пускам отпечатъка в системата, каза саркастично Луси, като увеличи профилната снимка с едно движение на пръстите си по екрана. Няма пори, разклонения, краища на епидермални линии, сърцевини, нищо. Отбелязах, че нямаме особености на отпечатъка, които да вкараме в системата за идентификация. Няма никакви детайли. Отпечатъкът не е взет нито с мастило, нито електронно. Правен е с фотошоп, фалшив е, сякаш някой ни се присмива, каза тя. Изображение, лого, което някой е нарисувал с мишката на екрана на компютъра си. Тя вкара в търсачката думите пръстов отпечатък и лого. На екрана на айпада и се появи галерия от такива дизайнерски изображения. Едно от тях беше точно като профилната снимка на Медноглавата змия. Какъв е смисълът? Попита Марино. Ако според теб има такъв. Не може да се идентифицира, отвърна тя. Просто дизайн. Според някой това е смешно. Провокация, съгласи се Бентън. И провокациите стават все повече.
Доколкото разбирам, всичко това трябва да ни отведе до убийството в болницата в Флорида, но то няма нищо общо с разстреляните. Самоличността на човека просто е била открадната, реши Марино. Всеки път, когато си сменеше позицията, кракът му докосваше кантара на пода и на дигиталния екран на стената се появяваха цифри. Така че няма смисъл да се връзваме на възел заради един умрял водопроводчик. До голяма степен си прав, отвърна Бентън. Няма да се появи очевидна връзка между стрелеца и този профил в Туитър. Убиецът не е починал в Флорида. Но е много важно да знаем как и защо е откраднат профилът на медноглавата змия. Проверих всички, които Орланд следва в Туитър, както и тези, които следват него, каза Милуси. Направих го още като ти изпратих през неговия акаунт стихотворението миналия месец. Общо 106 души, почти същият брой хора, колкото са били и приживе. Някои от тях може и да не знаят, че е починал, а други вероятно са се чувствали неудобно да премахнат от контактите си някой мъртвец. Няколко също не са живи, паструкът му например. Живял е в Уорчестър и се е самоубил преди 2 години. И му е правена аутопсия в център като нашия след смъртта му, отбелязах аз. Точно така. Чи? Имах лошо предчувствие. Твоят, каза тя. Химик, самоубил се с цианид. Спомних си го. Почти помирисах дъха на горчиви бадеми, който ме лъхна, след като го отворих. Освен това проверихме записите от охранителните камери. Бентън потвърди подозренията ми за това какво бяха правили с Луси този следобед. Ще ги прегледаме пак, за да сме сигурни, че Леоганц не е влизал в Шератон и не е ползвал компютър в бизнес центъра. Или в хотела в Мористаун, добави Луси. При компютъра, от който е изпратено стихотворението миналия месец. Имаме и тези записи. Спомних си медния куршум, фрагмента, монетите, всичките с следи от барабан за полиране. Не виждах как може да има някакво съмнение, че човекът, изпратил съобщенията в Туитър, е убиецът, използвал снайпер, за да разстреля поне 3 души от миналия декември до този момент. Вероятно е бил в двора ми. Медноглавата змия можеше да е някой, когато познавах. Защо хлапето би признало нещо такова? Попита Марино Бентън. По много причини. За привличане на вниманието, например. Препоръчвам ти да го заведеш в участъка в стая за разпит. Двамата с Кей ще се срещнем с теб там, когато си готов. Бентън искаше да наблюдава Леоганци зад прозрачното огледало. Искаше да го гледа и докато преглеждам нараняванията му, но без той да знае. Най-добре първо говори с него насаме в дома му. Сега пък Бентън даваше указания на Марино. Той ще е като надрусен от цялото това внимание, лимбичната му система ще е светнала от популярността му в интернет. Предполагам, че домашният им телефон непрекъснато звъни. Освен това ще е изплашен до смърт. Вероятно всичко това вече е започнало, докато ние тук си говорим. И ще е в пика си, когато отидеш там. Агресията няма да проработи при него. Не го сплашвай. Да не би да ми казваш, че още никой не е отишъл в дома му? Марино изглеждаше шокиран. Нито Мачадо, нито твоите хора? Не. Кварталът е отцепен, за да е сигурно, че няма да избяга. Но всичко се върши невидимо. Агентите са скрити и никой не е влизал, нито е приближавал дома му. А Мачадо вече не е проблем. Той повече никъде няма да се появява. Добре, кимна Марино и в очите му просветна подозрение. Вече започваше да стопля. Никога не беше имало опасност Мачадо да провали разследването. Марино усети, че го манипулират, но не беше сигурен как и защо и дали това има значение. Когато говориш с Лео, ще трябва да се направиш на негов приятел, продължи Бентън с съветите. Ще успееш ли? Не се държ заплашително. Кой казва, че се държа заплашително? Намръщи се Марино. Обяснявам ти кое ще свърши работа. Дръж се с него все едно е жертва. Той ще откликне на това, защото с него са се държали лошо и не са го разбирали. В собствените си представи той е изгубил всичко. И още как. Заслужава да загуби всичко. Дръж се с него като с жертва, Пит. Въпреки че мислиш, че не е, повтори бавно Бентън. 24. Работата в криминологичния център върви като по часовник, логична и прецизно планирана, погрижили сме се за всичко. Обичам да обмислям нещата. Първата стъпка е дигиталният кантар на пода, високотехнологичен, но с класическа нискотехнологична стрелка.
Намираше се близо до вратата, където Бентън, Лус и аз говорихме с Марино, преди той да си тръгне. След претегляне и измерване, последният случай заминаваше за завеждане при охраната, където вече се намирах. Държах кутията от канолите в едната ръка и плика с монетите в другата. Искаш ли ги, или ще ги дадеш на някого? Сложих кутията на плота пред отворения прозорец на Джорджия. Те положиха много усилия, за да ти ги донесат. Особено при това блокирано движение по улиците. Да, и ще е срамота да отидат на Халост. Е, не искам да знам колко калории са, а утре сутринта трябва да се тегля. Тя въздъхна и отвори капака. Защо ми го причинявате, доктор Скарпета? Да не би да се опитвате да ми саботирате диетата? Изключено. Свалих 3 килограма и половина, имам още 2 и половина да свалям. Поздравления! Обичаш ли фъстъчено масло? О, не! Простена тя. Дяволско изкушение. Не забравяй да ги сложиш в хладилника. Какво е това? Попита Луси и посочи монетите. Обясних и. Защо не ми каза? Тя вдигна плика към светлината. Току-що го направих. Искам да кажа, в мига, в който ги намери. Тя беше съвсем сериозна. В очите й проблесна гняв. Когато мина с хеликоптера над къщата. Усмихнах и се. Беше малко заета. Годината е интересна, рече тя и върна плика. Знам. 1981. Годината, в която Луси беше родена, но не смятах да го обсъждам пред Джорджия или пред някой друг. Съседски деца си правеха шега или това беше някакъв символичен жест за рождения ми ден. Спомних си колко леко ми беше на душата, когато този ден бе започнал. Всичко обаче бе станало мрачно и жестоко. Часовете минаваха, събитията се развиваха, а монетите блестяха все по-ярко в ума ми и бях сигурна, че годината никак не е случайна. На плота на охранителната кабина пред стъклото се намираше ръчноводен регистър, тежък и подвързан с черна кожа. В него бяха записани всички случаи, откакто системата на съдебната медицина бе въведена в Масачузетс. Първите томове са чак от 40-те години на 20 веки бяха складирани в архива ни заедно с хартиените копия на досиетата, в които имаше ДНК изследвания, а в миналото и етикети, които се слагаха на палците на краката на труповете. Сега използвахме гривна с радиочастотна идентификация с вграден чип, която се правеше на триизмерния принтер. Трябваше ми само скенер, за да разбера кой се намираше в хладилника ни. Мога ли да помогна с нещо в момента? Бентън се бе съсредоточил върху телефона, неговото електронно въже. Кичур сребриста коса се бе спуснала върху челото му, докато се бе навел над екрана и натискаше бутоните. Какво искаш да правиш? Попитах го. Какво искам да правя ли? Да седя на балкона ни в Майами, да гледам океана и да си пия питието. Вдигна очи и се взря в очите ми. В костюма си на тънки райета беше елегантен като бизнесмен или скъпоплатен адвокат. На мен ми звучи добре, каза Джорджия. Златистата й коса беше на сложни пластове, а някога беше черна и семпло подстригана. Носеше грим и пазеше диета. И цялата тази промяна откакто започна работа тук преди няколко месеца. Беше приятна жена малко над 40-те, бивш пътен полицай. И изобщо не ми обягна, че обръща много внимание на Луси, която обаче не й отвръщаше със същото. И слава Богу! Не ми се искаше едно от последните ми назначения да се окаже причината, поради която племенницата ми вече не носеше пръстена на партньорката си. Изглежда, сезонът на флиртовете и връзките беше открит. Лиси Мачадо. Джорджия и Луси. Люкян. Дженгарата и нейният нов съблазнителен външен вид и агресивното и поведение с всички, включително и с мен. Кога работното ми място се бе превърнало в такава сапунка? Какво се бе случило с границите? Докато Марино се приготви, искам да продължим анализа на фактите горе. Ако нямаш нищо против, каза Бентън на Луси. Можеш да започнеш оттам, където свършихме, отвърна тя. С радост ще помогна. Имам нужда да останеш при мен, казах и. Щяхме да говорим, това не подлежеше на обсъждане. Погледнах вписванията в регистъра. Спрях се на Грейси Смитърс, която току-що бяха взели. Марбъл Хетнек, на около 30 км северно от тук, 14 годишна, бяла, от женски пол, вероятно удавене. Тялото й е било открито в 8 часа сутринта в басейн на къща на Оушън Авеню. Казах на Луси адреса. Може ли да провериш това?
помолих я, докато Бентън звънеше по телефона, отстъпил далеч от нас. Какво те тревожи? Тя въвеждаше буквите в прозореца на търсачката на айпада си. Струва ми се странно, че хлапетата, с които се твърди, че е била, са избягали и не са подали сигнал до полицията, нито са казали на някой друг, че тя се е удавила, отвърнах. Доктор Кейто я определи като нещастен случай. Джорджия провери компютъра си. Всичко е приключено по случая. Без токсикологията. Начинът на настъпване на смъртта е окончателен, той е вписан и в смъртния акт. Проблемите сега започват, предрекох. Според полицията покривалото на басейна се е откачило и хлапетата са пиели, прочете Джорджия изписаното на екрана й. Спомних си какво ми бе казала Джен, че водата била ледена и неопренът и пропускал. За продане. Предлага се с мебелите, на разположение веднага. Луси бе проверила имота. Изглежда, е необитаем, поне предната нощ е бил, отвърнах. Чудя се откъде тя и приятелите й са знаели това. Никой не би влязъл в чужд басейн без разрешение, ако си мисли, че собствениците са си у дома. Казваш приятели. Значи са били повече от един. Знаем ли колко? Попита Луси. Харолд и Ръсти смятат, че са били няколко и вероятно са го научили от полицията. Може би Джен също. Но не знам на какво се основава тази информация, тъй като този или тези, с които е била, са изоставили тялото и не са се обадили за помощ. И как тези приятели са стигнали до къщата и са си тръгнали оттам? Някой с кола ли е бил? Може би са местни. Луси ми показа галерия от фотографии. Звезда, звезда, звезда. Голямата къща изглеждаше като от началото на миналия век. Сива, с бели кантове, покрит с плочи и покрив, големи веранди и високи тухлени комини. Издигаше се драматично от каменен постамент, дървени стъпала водеха надолу към тесен плаж, черният басейн беше в формата на буквата Г, а площта около него – гранитна. Спомних си каква беше температурата предната нощ, около 15-16 градуса, а край океана трябва да е било доста хладно. Изглежда, басейнът не е бил отопляван, най-вероятно е бил консервиран за зимата и още не е бил отворен. Вътре е имало доста хлор и водата не е била подходяща за плуване. Откъде им е хрумнало на тинейджерите да скачат върху покривалото в тъмното? Нещо не се връзваше. Знаем ли дали тялото е дошло тук облечено? Попитах. Инвентарният списък е при мен. Джорджия зачете от екрана и продължи да клика с мишката. Джинси, фланелка, една маратонка. И това е всичко. Гледах как Бентън говори по телефона. Нищо друго, отвърна Джорджия. Няма проблем, благодаря, Марти, каза Бентън на шефа си, началника на бостънското подразделение на ФБР. Извинявай, че те извадих от среща. 650 квадратни метра, голям гараж, басейн с морска вода, 2 хектара земя с тенис корт. Продава се за 6 милиона. Е, поне се продаваше, добави Луси. Предполагам, че ще свалят цената или ще свалят офертата от пазара на имоти. Не е добре за бизнеса, ако в басейна се е удавило момиче. Дочух да се споменава съдебно дело и конгресмен, отвърнах. Имаш ли представа за какво става въпрос? Оказва се, че къщата е собственост на Guardian Not Estates Corporation, която е част на холдингова компания, включваща имотите в Масачузетс на Роб Росадо и кой знае какво още. Конгресменът от Флорида. Попитах. Има къща тук. Росадо беше председател на подкомисията по гранична и морска сигурност към постоянната комисия по вътрешна сигурност. Напоследък често се появяваше в новините заради противоречивия му натиск да се построи ограда с видеонаблюдение по границата между Аризона и Мексико. Освен това бе замесен в доста скандали. Съпругата му е от Масачузетс. Имат къщи тук, в Нью-Йорк, Вашингтон, Аспен, а основният им дом е в Уест Палм Бич, каза Луси. Започвах да се тревожа. Специализантката ми по криминология Шина Кейто беше интелигентна, но неопитна. Още нямаше лиценз и щеше да бъде отхвърлена като вещо лице в съда. Ако тази сутрин бях тук, тя нямаше да се занимава с Грейси Смитърс, или поне аз щях да наблюдавам работата й. Люк трябваше да обърне внимание на това, но сигурно е бил разсеян и заед. Погледнах отново регистъра. Харолд и Ръсти бяха транспортирали тялото до тук. Видях подписите им, както и този на Джен. Трябваше да прегледам снимките и да наваксам с информацията възможно най-бързо. Работата щеше да се размирише.
Грейси Смитър се наричана в новинарските репортажи жертва и по всичко личи, че не е била с няколко приятели, когато се е удавила. Луси намираше още информация по интернет, а Бентън съгласуваше с службата си да не се появяват агенти в дома на Леоганц. Само един така наречен приятел, продължи Луси, тинейджер, чиято самоличност не е установена. Вероятно защото е малолетен. Не е ясно, а това говори, че не е. Стори ми се необичайно полицията да не оповести името, каза Луси, докато Бентън продължаваше да обяснява, че Марино пътува към дома на Ганци и не бива да му се месят по никакъв начин. Предполагам, че младежът, който е бил с Грейси Смитърс, не е малолетен и е имал причина да избере точно тази къща за това, което е бил намислил, обяви Луси. Майче някой с много власт се опитва да потуши нещата, ако питаш мен. И няма да се очудя, ако открием, че този въпрос е някой е синът на Боб Росадо, Трой. И преди е имал неприятности, тормозил е по интернет 13-годишно момиче. Тя се обесила в гардеробната си и семейство Росадо били съдени. Очевидно са се споразумели извън съдебно. Това е станало в окръг Палм Бич преди 5 години, когато Трой е бил на 14. 2 години по-късно е спрян за опасно шофиране. На задната седалка е намерена пушка Ригби с оптично устройство от Сваровски, опасна пушка за лов на едър дивеч за $35 000, която принадлежала на баща му. Когато Трой отказал да слезе от колата, полицаят го обезвредил с електрошок. Звучи ми като много объркан човек, отвърнах. Става по-лошо. Луси бе намерила още нещо. 25. Арест за шофиране в нетрезво състояние миналия август, не е лежал в затвора, нито е глобен. Шофьорската му книжка е отнета за година и е осъден да посещава 16 седмици програма за отказване от алкохол и наркотици, информираме тя. Вместо това той се озовава в училище с пансион. В Флорида ли е? Попитах. Карането в нетрезво състояние, да. Но сега той е тук. Той е на 19 или 20 и е в училище с пансион. Съвсем близо на север от тук, Академия Нидъм, която в общи линии е санаториум, в който богаташите пращат разглезените си отрочета, каза Луси. А и по всичко личи, че той не се задържа в училището. Месец след шофирането в нетрезво състояние и само седмица след като постъпил в Нидъм, е арестуван за палеж, но обвиненията са свалени. Видях как Бентън тръгна по коридора към асансьора. Не можех да разбера дали слуша. Жилищна сграда изгоряла, след като някой хвърлил сигнал на ракета през един от прозорците. Изглеждало хулиганско престъпление, без ясен мотив. Търсачката на Луси изравяше информация бързо и яростно. Една жертва, мъж в инвалидна количка, който не могъл да излезе. Задушаване с дим. Помнех този случай. И веднага след това семейство Росадо обявили къщата си в Марблхед за продан. Отнета шофьорска книжка? Да бе. Как ли тогава се придвижва Трой? И защо не е обвинен за убийството? Очевидно не са успели да намерят оръжието, с което е изстреляна сигналната ракета, или да свържат такова с него. И между другото баща му е голям любител на спортуването на открито, запален ловец и риболовец. Не е нечувано ловците да имат пистолет за сигнални ракети и вероятно той държи своето на яхтата си. Яхтата. Изключително хубава яхта. Опитвам се да си спомня откъде има толкова много пари. Недвижими имоти, затова е могъл да си позволи да влезе в политиката и да има много хобита. Лов, риболов, каквото си пожелае, включително и красива съпруга. Той със сигурност често се е появявал в новините, но не си спомням нищо да е излизало там за сина му, отбелязах. Очевидно имат екип за управление на кризите, който знае как да замита следи. Трябва да знаеш как да търсиш, за да намериш това, което аз току-що открих. Тя имаше предвид, че трябва да си хакер. Видях Бентън да натиска копчето на асансьора и след това полираната метална врата тихо се отвори. Той ни слушаше. Ето. Луси се облегна плота, загледана в айпада си. Джорджия я гледаше в захлас. Юбер. Възкликна Луси. Трой използва тази транспортна услуга и има приложение за нея на мобилния си телефон. И как разбрахме това? Попитах. Той може да не е стигнал до съд, но е имало разследване. Кратко, но достатъчно, за да остави следа, стига да можеш да я намериш.
Луси бе влязла в търговския регистър, в бази данни за фирмено разузнаване и може би в публичния регистър на съдебните документи, но ако сърфираше в други сайтове, в които не биваше, не исках да знам. Собственикът на изгорялата сграда и семейството на загиналия мъж завели дело, но веднага получили извънсъдебно споразумение, каза тя. В първоначалната жалба ищците твърдят, че в нощта на пожара Трой е поръчал кола чрез Uber, която да го откара до игрище за пейнтбол в Южен Бостън. Оставили го там и няколко часа по-късно бил забелязан как гледа горящата сграда. Кой го е забелязал? Попитах. Бентън държеше вратата на асансьора отворена, очите му бяха впити в нас. И това също ли не е стигнало до новините? Беше трудно да се проумее. Един пожарникар го разпитал, попитал го кой е и какво прави там. Луси прегледа документ, който току-що бе изровила. В показанията си пред полицията пожарникарът твърди, че Трой е бил превъзбуден от огнения ад и безразличен към пострадалите и загиналия. Когато му казали, че някои от живущите в сградата са загубили домовете си и всичко, което са притежавали, той коментирал, че те и без това не са имали кой знае колко. Пълен буклук. Изви възмутено глас Джорджия. Трябвало е да го удавят като бебе. Може да бъде намерено в публичния регистър на съдебните документи, ако преровиш достатъчно документи, добавило си. Публичният регистър на съдебните документи е ограничен държавен сайт, в който повечето хора, които не са юристи, трудно се ориентират. Но това не би могло да откаже силно мотивиран журналист. Въпросът ми е защо други хора не са намерили жалбата, отбелязах. Високопоставен държавник, а синът му някак си все остава извън светлините на прожекторите. Как е възможно това? Управление на кризите. Сигурно е наел наистина добър пиар, каза тя и отново забелязах в очите й да проблясва гняв. Предугажда на кое събитие могат да му пораснат зъби и му ги избива предварително. Непрекъснато наблюдение на интернет, непрекъснато преценяване на риска и никакви задръжки при защита на марката. Този, който върши това за Росадо, е изключително умел и има начини да оказва натиск. Подозирам, че прекарва доста време под прикритие в частни бази данни, не се спира пред нищо. Също като теб, помислих си. Невидим и манипулативен, казах аз. Достатъчно е да имаш достатъчно влияние и пари. Кошмарът на всеки политик е да има такова дете. Луси ми показа на iPad-а си страница в Facebook. Трой Росадо беше хубаво момче с къдрава черна коса и широка усмивка, но очите му бяха мъртви. Истински психопат. Погледнах към телефона си, на който бе пристигнало съобщение от Бентън. Ако бащата или някой от негово име се опита да се свърже, избягвай да говориш с него. Вероятно ФБР разследваше конгресмена Росадо или пък може би бяха подгонили сина му. Много жалко за момичето. Но, изглежда, ще си платят с лихвите. Празна къща, басейн и наистина дълбок джоб. Каза Джорджия, като продължаваше да зяпа Луси. Беше седнала изправена на стола си, гордо носеше униформата на криминологичния център и харесваше племенницата ми малко повече, отколкото трябва. Момчето е изтъкано от лошотия, а злите деца са много по-ужасни от възрастните. Джорджия беше възмутена. Ама че ден, а съм тук само от 2 часа. Новинарски коли снимаха пред сградата, а сега мога да се обзаложа, че медиите ще започнат да ровят и около Грейси Смитърс. Джорджия огледа всичките екрани, които бяха пред нея. На тях се виждаше картина от всяка важна перспектива, включително и от фоайето, стаята за съхранение на доказателства и приемната, където сега бях. Обадете се, преди да си тръгнете, каза тя, за да проверя дали навън не се крият някакви камери. Нещо друго, което трябва да знам. Върнах регистъра на плота. 6 случая до сега, както виждаш 2 нови току-що пристигнаха, каза ми Джорджия. Жертвите на катастрофата. Доктор Зенър каза, че ще им прави аутопсия утре сутринта. Добре. Докараха ги точно преди да се приберете. Загинали са на Мемориал. Младоженци. Много тъжно. Тя се предаде и сложи един сладкиш на лист хартия. Също така и кранистът от вчера. Тя погледна компютъра. И той чака, а Люк не искаше да го освободи вчера. Знаем ли защо? Попитах. Да не би да има нещо съмнително в токсикологичните тестове. Мисля, че просто трябва да се изчака определен период. Управлявал е големия кран на строежа на високия жилищен блок на Съмървил Авеню.
Не знаят дали се е подхлъзнал на стълбата, докато се е качвал към кабината рано сутринта, или е получил инфаркт и е паднал. Тя потопи пръста си в пухкавия пълнеш от рикота и го облиза. Край, няма връщане назад. Ще сме в залата за аутопсии, отвърнах. Освен за журналистите ще те помоля да внимаваш и за един застрахователен детектив на име Ранд Блум. Кара голям сив пикап, Форд, и обича да снима и да влиза в чужда собственост. Джорджия си записа. Много добре го знам. Тя вдигна поглед към мен и очите й бяха сурови и стъклени. Виждала съм този пикап тук няколко пъти. За последно, преди дни, късно след обед. Чакай да си спомня. Мисля, че беше понеделник. Той снимаше хората, които идваха и си тръгваха. Когато портата се отвореше, снимаше всичко, което се случваше на паркинга. Отидох при него. И му дадох да се разбере. Някаква отрепка с голям белек и грозни очи, сякаш е бил ударен през лицето. Ето още нещо, което да провериш, казах на Луси, когато тръгнахме по извития коридор, който ни изведе от приемната и ни поведе към Смарагдовия град, където гостите първо се разчленяваха на парчета, а после се сглобяваха обратно. Искаш да знаеш какво се е случило с лицето му ли? Попита тя. Какво значение има? Искам да знам кой и какво е в действителност и какво го мотивира освен парите. Има вероятност да не е бил цял живот застрахователен детектив. Много хора, които се занимават с това, са започнали като полицай, а той, изглежда, е общият знаменател в много ситуации, свързани с мен. Джон Янджиърс, например, лекарът, който умря в Естабрук. И чу какво казахме току-що за Леоганц. Блум е тормозил Джоана Кадър и е следил Джамал Нари заради застрахователна премия. След това имаме Пати Марсико, убита миналия ден на благодарността в Нантакет. Той е разследвал и този случай, защото съпругът ти е завел дело срещу агенцията за недвижими имоти. Светлините в склада за доказателства бяха приглушени, вратата, затворена и заключена, нямаше никого. През малкото прозорче видях бели маси, покрити с хартия, плотове и сушилни с стъклени врати. Чифт джинси, фланелка с някаква рисунка в синьо и зелено и малка маратонка. Само една. Какво се е случило с другата и маратонка и с бельото й? Носела ли е яке и чорапи? Ако е имала телефон, къде е? Ако се окаже, че този застрахователен детектив е свързан с Грейси Смитърс, тогава ще си наясно, че нещо наистина лошо се случва. Луси все едно ми четеше мислите. Вече знам, че е много сериозно, а ти го каза, все едно очакваше да е, което означава, че имаш аргументи. Погледнах я и не ми хареса това, което долових. В очите й имаше сянка, нещо тъмно и непроницаемо. Попитах я какво става, а тя отвърна, че всичко е наред. Не било важно. Казах й, че всичко е важно. Какво според теб не е важно? Попитах я тогава. Не ми се ще да разхищавам енергия за такива неща. Какви неща? Добре, съгласи се тя. Случват се прекалено много странни работи и хората започват да ме гледат странно. Не, че и преди не ми се е налагало да се справям с това, но не и тук. И двете спряхме по моя инициатива в празния коридор. Точно пред нас беше хистологията със своите фини дисекционни инструменти, апарати за обвиване на пробите в парафин и затоплянето им. По това време там нямаше никого. Рядко лаборантите оставаха след пет. С Луси бяхме напълно сами. Какви хора? Когато Джен се върна от место престъплението на Нари, направи един от типичните си коментари към Брайси, разбира се, той не се стърпя веднага да ми каже. Но той започва да се държи малко напрегнато, сякаш го изнервям. Брайс винаги е напрегнат. Тя трябва да спре да говори за мен. Трябва да спре да търси в Google. Луси никога не се бе преструвала, че харесва Джен Гарата и беше против да я наема. А сега пък това, помислих си. Как можеш да бъдеш обективна, като си се настроила срещу нея от първия ден, Луси? Не е само това, Лелю Кей. Не мога да го докажа, а няма нищо по-лошо. От кое? От това хората да са несигурни. Параноични. Не казват какво си мислят. Просто се държат дистанцирано. Не и ти. Отвърнах. Какво им става на всички? Работното ми място сякаш се разпада, сякаш химията между служителите ми се е променила. Беше по-добре, когато Марино работеше тук. Той някак си осигуряваше противотежест. За какви коментари говориш? Какво се търси в Google? Попитах, докато си мислех какво ми бе казала Джен по-рано.
Забележката й, че Луси лети в непозволени въздушни пространства, беше провокативна. Чудила се къде съм била тази сутрин, когато Джамал Нари е бил застрелен, и споменала, че не би ме винила, ако съм го премахнала след начина, по който се държал с теб в Белия дом. Брайс каза, че се шегувала, разбира се. Луси се държеше все едно не и пука. Това ми припомни колко глупави могат да са хората понякога. Никой с всичкия си не би се конфронтирал с нея. И колкото повече тя се правеше, че това няма значение, толкова по-сигурна ставах, че има. Луси беше търпелива, стоик. Ще се прави, че нищо не се е случило и един ден всичките дженгарате на света няма да се усетят откъде им е дошло. Няма място за подобно поведение, отвърнах. И не разбирам защо ще се шегува с убийство, пък и да намеква, че ти можеш да имаш мотив да застреляш някого. Със сигурност не е смешно. И преди съм стреляла по хора. Затова ФБР и агенцията по алкохола, тютюна и огнестрелните оръжия с радост ме изритаха. Плъзнали са и други слухове, отнасящи се за времето, когато имах собствена охранителна фирма. Това беше евфемизъм за договорите и за военни услуги с правителството, които двете не обсъждахме. Джен знае ли с какво си се занимавала? Попитах. Има информация в интернет. Повече от преди. Особено за миналото ми. Защо? Блогове, които ме описват като опасна и луда. Трябва да имаш представа кой го прави и защо, отвърнах. Беше абсолютна рядкост тя да не може да намери нещо, което иска. Но отвърна, че не знае. Не била сигурна. Не съвсем. Нищо не можела да докаже. Пак тази дума. Трябвало нещо да докаже. Не бях сигурна, че няма никаква представа какво се случва. Притеснявах се, че може да има. Да бъдем честни, на хартия не изглеждам толкова добре, каза Луси. Нещо бе променило баланса в нея. Изглеждаше като странна смесица от енергия и лека оплаха. Освен това забелязах превъзбуда. Ако не работех за себе си, никой нямаше да ме наеме освен теб, каза тя. И ти не трябваше да го правиш. И двете го знаем. Никой няма оправдание да гледа хората само на хартия. Зад гърба ми Джен ме нарича хакерката. Казва, че ровя в имейлите на всички. Вероятно го правиш. А на мен това ми звучи като конкуренция и завист, реших аз. Отново тръгнахме. Антропологичната лаборатория беше точно пред нас. 26. Лампите светеха и криминалният антрополог Алекс Делгадо бе приведен над маса, покрита с син плат. Разглеждаше бедрена кост, изцапана в кафяво и изпочупена. Ябълката я нямаше, вероятно бе изгризана от животни. Алекс беше висок, сух и плешив, с яйцевидна глава. Бялата му престилка бе закопчана чак до мършавия му врат. Очилата без рамки с дебели стъкла правеха очите му да изглеждат като набухал. Беше до толкова неогледен, че бе започнал да се слива с околната среда като молец. С бавни и целенасочени движения започна да прибира бедрената и други кости в бежова картонена кутия. Когато стигнахме до следващия прозорец, осъзнах, че не е сам. Арни Копел беше с него. Добре, казах на Луси и отворих вратата. Да се погрижим за това. Беззъб черепна поставка се взираше с празните си орбити в нас, докато влизахме. Лъхна ме парафинов мъртвешки мирис, леко гранясъл, като от лой или мас. Миризмата никога не изчезваше. Можех да я доловя и в кости на стотици години. Точно се канех да ти се обадя, казах на Арни. Аз бях тръгнал да те търся, преди да си тръгна. Онова в флайето твоят космически кораб ли е? Попита той Луси. Кой космически кораб? Обзалагам се, че не е толкова бърз като моята електрическа Тойота. Може и да си прав, каза тя и аз се усетих, че се взирам за някакъв намек за нещо необичайно в поведението му. Ако Арни се притесняваше от Луси, не виждах да дава знаци за това. Алекс си беше все същият, но пък той бе изключително тъп. Намерих маркер на количка с клещи, пинсети, ребро-разширители, четки, игли, шублери и трайони. Наоколо имаше маси, върху които от кости се сглобяваха скелети като пъзели, мъжки, женски, стари и млади. Черепи, някои от които бяха едри и груби, други грациони и малки. Подписах се на плика с монетите и отбелязах часа, 18:20. Арни взе доказателствата от мен, веригата бе непрекъсната. Беше облечен в джинси и риза на сини раиета, не носеше вратовръзка, освен ако не се налагаше да ходи в съда.
Вече работеше по тена си, обожаваше слънцето и прекарваше всеки дълъг уикенд и всяка ваканция по плажовете на Тексаския залив. Беше роден и израснал в Галвестън и не се бе отървал от провлачения тамошен диалект. Едрата му фигура и неугледният му външен вид изглеждаха несъвместими с това, което вършеше. Казваше, че не е кълбой, а по-скоро астронавт, който изследва нова галактика, микроскопичен свят, в който всяко едноклетъчно е скъпоценност, а всяка прашинка – кошмар. Бентън ми разказа най-важното от случилото се у вас тази сутрин и съмненията му за барабана за полиране, каза ми той. Наблюдавах го внимателно, за да видя дали пренебрегвало си. Очевидно монетите са били полирани, отвърнах. Те са на повече от 30 години. Той вдигна прозрачния плик, наклони го, а монетите отразиха светлината. После каза. 1981. Тази година значи ли нещо за теб? Беше лоша година. Луси отново заби поглед в компютъра си, сякаш търсеше нещо. Джон Хинкли младши стреля по Рейгън през март и 6 седмици по-късно стреляха и по папата на площад Свети Петър. През август Марк Дейвид Чапман беше осъден за убийството на Джон Ленън и 2 месеца по-късно президентът Ануар Садат беше убит по време на парад в Кайро. 4 покушения, които светът няма да забрави. Тя изчете от екрана информацията, която бях сигурна, че вече знае, а може би просто се занасяше сърни. Понякога беше невъзможно да разбера дали се шегува и точно в този момент това никак не ми се струваше смешно. Поведението й бе странно. Беше различно. Чувството й за хумор беше гневно, може би наранено, а може би агресивно и преднамерено мъжкарско. Аз си спомням сватбата на принц Чарлз и Лейди Даяна. Жена ми беше просълзена и залепена за телевизора. Алекс отвори стъклената врата на високия шкаф от неръждаема стомана. То пък се оказа една приказка. Каза Луси. Та ти още не си била родена. Той взе една бежова кутия. Чух в нея да тракат кости. Тя не го поправи, аз също. Точно говорихме за останките от началото на седмицата. Алекс остави кутията в шкафа и затвори вратата. От кладенеца на старата ферма в Северен Андовър. Намушкването, сетих се. Фрагмент от острие, каза Арни. Мъничко парченце метал, задържало се в лявата бедрена кост в горната вътрешна част на кръка. Което сигурно я е убило, ако е била срязана феморалната артерия, предположих аз. Живяла е най-много няколко минути. Може да успеем да свържем парченцето с ножа, каза Алекс. Но вероятно няма да има кого да обвиним, толкова са стари тези останки. Поне на 50 години, може и повече. Те продължиха да обсъждат чувствителни подробности по случая пред Луси, както винаги го бяха правили. Не я винях, че бе обидена от злобните блогове и неподходящите закачки, но обикновено кожата й беше дебела като ризница. Оставихме Алекс сам с неговите кости зад затворената врата. С Луси и Ерни тръгнахме по коридора и изчезнахме от полезрението му. Намерихме гола стена между един шкаф и масивната заключена метална врата, която водеше към машинното. Сигурно си летяла с хеликоптера. Арни посочи летателния костюм на Луси. Кога ще ме повозиш? Веднага щом прочета опътването, каза тя. Арни ме погледна и премина на това, което исках да знам. Куршумът LRX, 308 калибър, 12,35 грама, изстреленото Winchester Magnum калибър 300. LRX? Попитах. За стрелба на далечно разстояние, отговори ми Луси. Чиста мед, която е полирана, а синьото вещество, което Люк извади от мозъчната тъкан, е полимер, каза той. Знам, че това не е точно по моята специалност, но с Лис си говорихме. Наколко се е разделил върхът след изстрела? Попита Луси. На 4. Пушка с 5 нареза в дулото. Така каза Лис. Запозната ли си с островърхия троен шок на Барнс? Не си падам по оръжията. Първокласни амуниции, с много мед. Златен стандарт, каза Луси. А преди 2 години пуснаха и далекобойна версия на прочутия си троен шок. Чиста мед с балистичен връх от син полимер, който се разширява при контакти се разделя на 4. Убива на място. Произвежда се за лов на едър дивеч, за отстрел от големи разстояния. За лов на лъвове, тигри и мечки. Арни и хвърли един поглед, но не можах да разбера дали е подозрителен или впечатлен. Не ми казвай, че не ходиш на лов. Не за животни. Пак онзи не е странен леден хумор.
Само за двуноги и повечето от тях са си го заслужили. Не започвам първа, ако това имаш предвид. Шегата на страна, каза той, не знаех, че толкова много разбираш. Някога работех за агенцията по алкохола, тютюна и огнестрелните оръжия. Нямам нищо против алкохола и тютюна, но не съм фен на оръжията. А си мислех, че си била детектив по пожарите. Била съм много неща. Луси необичайно щедро разкриваше факти от миналото си. Може би заради блоговете. Може би заради злонамерените коментари и клюки. Тя се опитваше да се налага, а това не беше в стила й. Усещах, че се съревновава с някого. Имам собствено стрелбище, сама си поправям оръжието и да, разбирам много, продължи тя. Този куршум с лекота минава пред едър дивеч и говоря за дивеч, който е много по-голям от човешко същество. Чудя се дали стрелецът не си е направил специален куршум с по-малко барут, който да остане в тялото и да нанесе минимални поражения. По каква причина? Попитах аз. Защото не е искал да излезе от другата страна. Искал е да го намерим. Интересно, че казваш това, обади се Арни. Имаме надрасквания от барабан за полиране и открити с инфрачервена спектроскопия следи от карбамид монохидрохлорид, органична сол, типична за препаратите за премахване на ръжда, вероятно използвана за ръчно полиране. Същото вещество го има в препарата Флиц, каза Луси. Много е популярен сред любителите на огнестрелни оръжия. Има го по фрагмента и по съхранения куршум, отвърна Арни. Но по-важно е нещо друго, за което никой не знае. Дори и Лис. Няма как да се види с обикновен микроскоп, защото няма достатъчна дълбочина на полето. Той го бе гледал с електронен микроскоп. Такъв си беше Арни. Имахме еднаква професионална етика. Намирахме отговори дори когато не знаехме какво търсим. Използвахме всички средства, в които виждахме поне капка разум. Чували ли сте за балистичен отпечатък? Той извади сгънат лист хартия от задния си джоб. Спорно понятие, напоследък доста се говори за него. Да, чувала съм, отвърнах. И досега не съм сигурна, че се прави някъде другаде освен в Калифорния. В оръжието се поставя микропечат, който да се отпечата на гилзата, за да може всеки изстрелен патрон да се свърже с определен сериен номер. Имаме ли гилза? Защото това е новина за мен, каза Луси. Видях списъка с доказателствата в базата данни и това, което се анализира в лабораториите. До сега не е открита гилза, нито тук, нито при убийствата в Нью-Джерси. Микропечатът е правен ръчно и е върху куршума. Арни ми подаде листа. Не е много прецизно, знам, но не искам това да попада в имейл. Как може микропечатът да остане на куршума? Взирах се в снимките на запазения куршум, иззет от гърдите на Джамал Нъри. Ярка мед, връх, разделен на 4 остри като бръсначи части, извити назад. След това друго изображение, медната основа на куршума увеличена 150 пъти, толкова достоверна, че ми се струваше, че мога да я хвана с ръка. Знаех защо Арни е потен. Една единствена цифра, 3. Виждах микроскопичните следи от резеца, който бе рязал метала. Със сигурност не е отпечатък, отбелязах. Нито е направено с лазер, нито се е предало от оръжието. Това е гравирано с нещо много малко и прецизно като бижутерски инструмент. Определено е гравирано. След това е премахнато и полирано, каза Арни. С просто око и с обикновен микроскоп не може да се види, но с електронен, може. Гравираната цифра 3 я няма, но деформацията под повърхността на метала си е още там. Стрелецът е изписал тройката с инструмент за гравиране на основата на медния куршум, след това я е изтрил, полирал го е в барабан, след това ръчно го е заредил. Точно както хората трият серийни номера от оръжия, без да си дават сметка, че не могат да ги заличат напълно. Луси се взираше в снимката, мислите й препускаха, а очите й блестяха. Нещо в поведението й ме тревожеше. Не знаех какво е, но го усещах като движеща се сянка. Сякаш нещо огромно и зло ме гледаше от дълбините. Подобно на отпечатъка от букви, които можеш да видиш на листа, който е бил под този, върху който някой е писал, каза тя. Моето мнение е, че убиецът е искал да го намерим, каза Арни. Но не е искал това да е Лис. Откъде вадиш това заключение? Луси изглеждаше облегчена, сякаш току-що бе намерила нещо, от което имаше нужда. Аз пак усетих сянката да се раздвижва.
Гравираната цифра не може да бъде видяна с микроскопите, които се използват в балистичните лаборатории, затова Лис няма представа, каза Ерни. Мисля, че става ясно, че си имаме работа с някой, който знае доста за балистиката и начина, по който се правят анализите. И този някой е знал, че ще прибегнеш до електронен микроскоп? Попита Луси. Усетих агресията и по-осезателно. Заради надразкванията, отвърна той. Лис ги забеляза и поиска мнението ми. Да полираш в барабан гилзи е едно, но кой полира така куршуми? Видяла е хаотичните дръскотини под нейния микроскоп и ми се обади, помоли ме да потвърдя, че медните куршуми са полирани. Но ти не й каза за изтритата гравирана цифра. Сгънах листа хартия. Единственият, на който съм казал, освен вас двете, е Бентън. За сега трябва да остане така, реших аз. Ами Марино. Не днес, но ще му кажа. Мен ме устройва. Той не искаше информацията да изтича, нито нарочно, нито случайно. Ако няма нещо друго. Благодаря, отвърнах. Лека вечер, Ерни. Гледахме го как се отдалечава по празния извит коридор, който го отведе до асансьора в облак от мека светлина. Той не знае на кого може да има доверие, каза Луси. Има доверие на нас. Това, което се случва, е лично, започна решително Луси. Интелигентен и много умел снайперист те разиграва и иска да се увери, че ти знаеш това. Съобщенията в Туитър, монетите, гравираният куршум, до който някак си се е погрижил да се добереш, всичко това е премислено и се прави с цел. Говориш за него в мъжки род. Така е по-лесно. И това се предполага от повечето хора. Ами ти? Опитвам се да не предполагам нищо. Кой и защо? Имаш ли някаква идея? Попитах я. Тръгнахме отново, минахме по край гардеробните. Пред нас имаше диспенсер за дезинфекция на ръцете. Спрях и си пръснах малко препарат на дланите. Антропологичната лаборатория винаги ме кара да се чувствам мръсна. Може би и други неща правеха това, този разговор например. Имам чувството, че Бентън може да има идея, каза Луси. А ти нямаш. Острият мирис на спирт проникваше през синусите ми, докато търках кожата си до изсъхване. Начинът, по който се държеше, докато бяхме в лабораторията ми този следобед, въпросите и уклончивостта му, започна тя също уклончиво. Искаше да знае, например, колко ефективна би могла да бъде най-добрата компютърна програма за разпознаване на лица, ако някой си е правил пластична операция. Не би го споменал, ако не мислеше, че това е някой, когато сме познавали. Но вместо това казах. Изглежда, правителството се е занимавало с това от години заради тероризма. Да не споменаваме граничен контрол, ФБР. А Бентън знае всичко по въпроса. Някой ужасен човек от миналото ни, тази мисъл не ми даваше мира. Но защо Бентън си е помислил това? Федералните нямат кой знае какви успехи при автоматичното търсене, каза Луси. Ако биометричните данни са променени, не се получава автоматично съвпадение чрез компютърно сравнение в базата данни с снимки и архива с фотографии при арести. А що се отнася до идентификация по ретината и ириса, охранителните камери няма да хванат така ясно окото на човек, който влиза в хотелски бизнес център, за да ползва компютър. Освен това трябва да имаш нещо сканирано, с което да сравняваш. Някой, за когото си мислим, че си е отишъл от живота ни. Мога да изброя някои имена, но не искам. Вместо това се съсредоточих върху разговора, защото така трябваше. Тихо си поех дълбоко дъх. Опитвах се да не се докосвам до мрака и това, което беше в него. Има нещо, което Луси не искаше да ми каже. Стори ли ти се, че Бентън търси някой определен човек, когато преглеждахте видеозаписите? Попитах. Винаги трябва да се има предвид някой, който не е бил хванат или е освободен от затвора, каза тя. Нещо такова. Нещо такова. Тя не ми отговори. Да не би да го казваш, за да видиш как ще реагирам. Поинтересувах се. Казвам ти, че предстои обсъждане на познати неща, отвърна Луси. Куршум, маркиран с тройка за третата жертва. Който и да е отговорен за това, иска да знаем, че предстоят още. С други думи, става въпрос за разплата, каза тя и аз усетих как настръхвам. 7 монети, отговорих. Какво? Чакат ни още 4 убийства? Когато Бентън ме помоли да прелетя ниско над Академията по изкуствата и науките тази сутрин, каза да огледам дърветата.
Джанет, не видяхме нищо подозрително, със сигурност не и човек с пушка. Какво си е мислил според теб, ако се позовеш на собствените си наблюдения, докато двамата бяхте в задния ви двор? Видя нещо да проблясва, вероятно отражение на светлина от обектив на фотоапарат. Може би Рандлум е търсил някакъв компромат, с който да ни изложи, отвърнах. Не мисля. Излагането няма да се случи, ако снимките не се публикуват. В интернет няма нищо. Още не. Било е сигнал, каза тя. По-вероятно е този, който е оставил монетите, да е искал да види как ги намираш. Спряхме пред голямата рентгенова зала и аз потърсих Ан. 27. Тя не беше на работното си място и ние излязохме. Погледнах през стената от дебело оловно стъкло, която свързваше кабинета и с залата с скенера, но Ан не беше и там. Светлините бяха изгасени, белият апарат за компютърна томография с наклонена надолу маса за лягане едва се виждаше. Той бе създаден специално за военните, когато тръгнахме на война с Ирак. С неговата триизмерна визуализация с висока резолюция можехме да огледаме тялото отвътре преди аутопсията. Забелязах какво е изписано на дисплея на бюрото. Случай номер Z979. Грейси Смитърс. Покривът е най-удобното място, от което може да се види безпрепятствено задния ви двор. Луси продължаваше да говори за това, което бе видяла, когато прилетя над Академията по изкуствата и науките. Бях пуснала камерата. Имаше предвид камерата, закрепена на хеликоптера й. Не видяхме никого, но забелязахме знаци, че някой е бил там. Джанет беше с теб тази сутрин. Разглеждах наклонените и аксиалните изображения на дихателния тракт, синусите, трахеята и бронхите. Забелязах тъмни петна, които показваха задържане на газ и пяна, обичайно явление при удавяне. Всичко наред ли е между вас? След като увеличихме снимките на част от покрива на втория етаж, видяхме бейсболна шапка и яке, каза Луси. Очевидно някой се е качвал там. Добре сме. Имаш ново Ферари и не носиш пръстена. Изображение на белите дробове от горна перспектива, дисталните бронхи бяха пълни с течност. Кликнах върху другите снимки. Изглеждаш ми отслабнала и имаш нужда от подстригване. Максиларните синуси също бяха пълни с течност. Имаше някакви частички с голяма гъстота в клиновидния синус. Открих още от тях около гласните струни, в дихателните пътища и в белите дробове. Пясък. Разбира се, може някой работник от поддръжката да ги е забравил там, продължи Луси, но сериозно се съмнявам. Не съм те виждала от месец. Бях заета. Да не би да ме избягваш. Че защо? Защото когато го правиш, това никога не е на добро. Кликнах върху изображенията на главата. Хирургическа шапка и яке, каза Луси. Какво имаш предвид под хирургическа? Патината на покрива е синьо-зелена, като класическите хирургически дрехи. Бейсболната шапка и якето са в същия цвят с избродиран на тях жезъл на Хермес. С други думи, този, който ги е носил, се е сливал с покрива. Особено ако е носил хирургически дрехи под якето. Това звучи странно. Не точно, каза Луси. Те се сливат с околната среда, освен това няма да направят впечатление на никого, защото много студенти по медицина и лаборанти се разхождат с такива дрехи. Тази част от покрива е достъпна само през външна стълба, каквато би трябвало да ползват работниците от поддръжката. Би трябвало. Кликнах върху още снимки и това, което видях, бе потискащо и жестоко. Но всеки може да се качи. Да, но не би трябвало. Изображения на сагиталния шеф на теменната кост разкриваха линейна фрактура на предната черепна ямка и прилежаща към нея контузия. Аксиалните снимки бяха проблемът. Те не показваха това, което очаквах, ако нараняването на главата се бе случило по описания начин. Нямаше увреждане на предната черепна основа с субарахноидален кръвоизлив. Насилие. Причината за новата кола е, че имаме нужда от задна седалка и тя може да минава през сняг, каза Луси. Имате нужда. Купете си Волво или Тойота. Добре. Не се изразих правилно. Какво друго? Не нося пръстена, защото бащата на Джанет си го поиска обратно. Това не е много любезно. Тя насочи вниманието си към изображенията, които кликвах на екрана. Какво виждаш? Проблемът е в това, което не виждам, отвърнах.
Обясних, че Грейси Смитърс няма срещу положено нараняване на мозъка, което би трябвало да се появи, ако е скочила върху покривалото на басейна и се е ударила в бетонен ръб. Няма кървене на долния фронтален лоб и на горния темпорален лоб. Посочих липсата на сянка, каквато би се появила при кръвоизлив на компютърната томография. Травма от удар в задната част на главата би трябвало да накара мозъка да се удари в предната част на черепа. Трябва да има нараняване както от страната на удара, така и на срещуположната. Значи не се е удавила. Напротив, удавила се е. Но в басейни това не е било нещастен случай. Излязохме от кабинета на Ан обратно в коридора. Попитах Луси дали доктор Шинакей той поискала тест за алкохол на Грейси Смитърс. Ако е така, трябва да има доклад. Луси провери в базата данни. Резултатите от анализа бяха отрицателни. Тя не е пила, обобщих аз. Минахме по край хистологичната лаборатория, която приличаше на малка операционна. Вътре беше тъмно и нищо не се случваше, точно в момента не се експлантираха органи, очи, кожа или кости. Натиснах голям метален бутон, който отваряше вратата към преддверието. Там от тавана до пода имаше шкафчета на лекари, полици с лични защитни облекла и други ресурси. Доктор Кейто не биваше да й прави аутопсия, каза Луси. Предполагам, че Люк и другите лекари са били заети с случаи, които са изглеждали по-значими и по-сложни. Джамал Нари, разложеният труп от самоубийството в Бруклин. Тя взе Грейси Смитърс, което на пръв поглед беше обикновено удавяне. Е, не е точно така. Това щеше да ни създаде проблеми. Видя ли какво става, като ме няма? Никога не трябва да излизаш в отпуск или да имаш личен живот. Разкажи ми повече за покрива на Академията за изкуствата и науките. Сложна разчупена повърхност с множество пътеки и рампи, за да могат хората от поддръжката да достигат до различните нива, улуците, тръбите, без да стъпват върху металното покритие и да го повреждат. И до там се стига само отвън. Исках да съм сигурна. Точно така. И ти се качи там. Взех калцуни и операционни престилки в същия синьо-зелен цвят, който тя бе описала преди малко. Когато първия път Бентън каза, че е видял проблясък, беше рано сутринта, около 8. Тя седна на пейката, за да си сложи калцуните върху обувките. Беше очевидно, че той подробно е разказал за случилото се. Вторият път беше около 11, отвърнах. Ако някой се е качвал на покрива, за да ви шпионира, той вероятно е заел позиция много рано, когато е студено. Джамал Нари беше убит приблизително около 9:45. Апартаментът на Фарар Стрит беше на по-малко от километър от нашата къща и Академията за изкуствата и науките. Смяташ ли, че убиецът е бил на покрива? Попитах. Луси стана от пейката, сложи си престилката и я завърза отзад. Докато се приближавах над къщата ви, той трябва да ме е чул и да е слязал по стълбата. Тя се намира на задната част на комплекса, където има дървета и оживена улица. И си е забравил дрехите. Или пък ги е оставил нарочно. Взела си якето и шапката от прозореца и си ги дала за изследване на ДНК. Мушнах ръцете си в чифт ръкавици. Да. Защото си имала съмнения, че може да са на убиеца, не се отказвах аз. Който обаче не е имал намерение да наранява Бентън или теб. Не и по това време. И какво ти дава основание да го твърдиш? Натиснах още един бутон и вратата от неръждаема стомана тихо се отвори. Човек с голяма пушка с оптически мерник, поставка и торба с инертен материал за омекотяване на отката. Тя ме последва в залата за аутопсии. Това не може да се разглоби набързо и да се качи и свали по тясна метална стълба, без някой да те забележи. Трябва да мислиш логично. Помогни ми. Снайперистът избира скривалище. Това е първата му работа, каза Луси. След като завърши мисията, той разглобява и скрива екипировката си, да речем в кола или на някое място, далеч от чужди погледи, където може после да се върне и да си я вземе. По-вероятно е да е бил насочил към вас далекоглед, а не оръжие, рано сутринта и след това пак по-късно. Както ти казах, искал е да те види, докато намираш монетите. Може би също така как ти се обаждат за убийството на Нари и ти тръгваш към местопрестъплението. Продължаваш да говориш за негов мъжки род. За по-просто. Нямам представа кой е. Но начинът, по който го казваше, силно ме притесняваше. Възможно ли е да става въпрос за жена?
Разбира се, отвърна Луси прекалено лекомислено. Вратата на хладилника се отвори. Изпълзя мъгла, която донесе воня на смърт. Ан се появи, буташе количка с черен чувал, по който се очертаваше човешки силует. Паркира количката до моята маса в обширното пространство, очертано от мивки от неръждаема стомана и работни плотове. Естествената светлина се процеждаше през огледалния прозорец. Натиснах няколко копчета и от отдалечение на 10 метра таван грейнаха ярки лампи. Завързах престилката си на гърба, ръцете ми бяха защитени от лилави латексови ръкавици. Обувките ми, покрити с кълцуни, стъпваха тихо по наскоро измития пот. Можеш ли да ми намериш докладите и снимките от аутопсията на Грейси Смитърс? Попитах Луси. Моята работна маса беше най-близо до хладилника и на плота до мивката има компютърен монитор, клавиатура и мишка, покрити с водонепроницаема мембрана. Луси влезе в базата данни на Центъра по криминология. Мониторът се раздели на квадранти пред очите ми и на тях се появиха снимките на Грейси Смитърс. Не исках да предприемам нищо, докато лично не те видя, каза Мян. Първо, фланелката й беше обърната и го споменах на шина, когато правех снимките. И които си оставила на бюрото си, за да ги видя. Да, за да ти ги покажа. Не исках да пиша нищо черно на бяло за това, да ти пращам имейл или нещо подобно. Някой по-неопитен лесно може да пропусне детайлите. И ти не би искала погрешните адвокати да надушат това. Не съм сигурна, че става въпрос за детайли, отвърнах. За теб не са такива. Тя има значителни охлузвания по двете бузи и носа. Кликнах с покритата с найлон мишка и се появиха още снимки от аутопсията. Значителни прорезни рани, кожата на темето е разкъсана, кръгло нараняване около 10 см в диаметър. Това не е съвместимо с обяснението, че се е ударила в заобления бетонен ръб на басейна. По-скоро изглежда, че главата е удрена в плоска повърхност, съгласи се Ан. Точно за това става въпрос, отговорих. И той е удрена многократно, добавих. И има тънка права дръскотина от дясно на шията. Без бижута ли дойде? Нищо. Дори и обеци. Грейси Смитър се била хубава, но за да си го представиш, се изискваше доста въображение. Трябваше някак си да забравиш как изглеждаше мъртва. Силно охлузената й кожа беше ярко червена, устните, надробени. Дълга руса коса, сини очи, черен-жулен лак на ногтите. Не знам какво си е мислила доктор Кейто. 1,50 м висока, 41 кг, бледа и безкръвна след аутопсията. На раменете ясно се виждаха синини с формата на отпечатък от пръсти. Можех да видя къде нечи и палци са натискали плешките и от двете страни на гръбнака. Имаше синини и охлузвания и по коленете и бедрата. Искаш ли да набера шина? Попита Луси. Ще оставя Грейси Смитърс сама да говори за себе си, отвърнах и вътрешно се стегнах. Не прощавах некомпетентност и безотговорност. И какво беше обяснението на доктор Кейто за фланелката, нараняванията и пясъка? Попита Хан. Че много хлапета си носели фланелките обърнати, защото си мислели, че така е по-яко. А за липсата на бельо? Някои хлапета не носели бельо. Ти ли го казваш? Не, доктор Кейто. Първото нещо, на което уча специализантите ни, е да не правят предположения, отговорих нервно. Охлузванията според нея били от застъргването по дъното на басейна. Глупости. Сега вече наистина се ядосах. И басейнът бил мръсен, филтърът и всички пречиствателни системи са били изключени или махнати за зимата, а от двора влизал прах. Така че прахът е влязъл в басейна. Ан обобщи прибързаните заключения на доктор Кейто. Да добавя и казаното от Джен. На дъното на басейна имало утайка и тя обяснявала частиците, които виждаме на снимките. Някои от тях са намерени в белите и дробове. Кафеникав пясък, от него има и в косата й. Взехме ли проба от така наречената утайка? Очевидно не. Този път отговори Луси. Не е вписана като доказателство, предадено на лабораториите. Само дрехите, една обувка и пробите от токсикологията. Тогава няма как да знаем, че утайката е същата като това, което тя е вдишала. Не и докато не се върнем и не вземем проба. Лошо. На монитора се показа докладът от аутопсията и аз започнах да го преглеждам. Нямаше очевидни наранявания по гениталиите, но пък и не винаги имаше, когато здрави девойки бяха изнасилвани. Ами разследващият полицай? Попитах. Някой идиот,
Предполагам. Съмнявам се, че случаят е даден на някой, отговорен, тъй като е нямало съмнение, че тя е просто нещастен случай. Въпреки, че е замесен виден човек. Конгресмен Росадо, казало си. Няма насилие и случаят вече не е криминален. Никой детектив няма да се поинтересува кой е собственикът на къщата и кой трябва да бъде съден. Виж с кого можеш да се свържеш и ми го дай. След това влязох в доклада от аутопсията на Джамал Нари. Може би Брайс ще успее да намери някого, преди да сме изгубили още време и се подменят още доказателства. Променям причината за смъртта на убийство. Веднага видях какво в стомашното съдържимо на Нари Люкзенър бе сметнал за интересно. Множество от кръгли форми в стомашно-чревния тракт, с големината на гроздови зърна. Бяха десетки и можеха да бъдат само едно нещо. Кондоми, превърнати в капсули. Люк каза, че преброи 80, които тежали над 2 кг, каза Ани, аз си спомних издутия корем на Нари. Каза, че много от тях били пълни с течност. Токсикологичната лаборатория трябва да потвърди, но по всичко личи, че Джамал Нари е пренасил наркотици. И е карал колата си в това състояние. Попитало си. Защо, по дяволите, е поел този риск? Достатъчно е само един кондом да се скъса. Прегледахме хронологията. Нари бе напуснал дома си рано сутринта, за да пазарува. Отишъл беше до супермаркет, до магазин за алкохол и до аптеката и часовете на касовите бележки потвърждаваха това. Минути след като се бе върнал вкъщи и бе започнал да внася торбите в апартамента, е бил убит. Първо, защо е внесъл покупките в дома си, като е трябвало след обеда да ги премести в новия им дом в Дорчестър? Попитало си. Подозирам, че съпругата му го е предупредила, че договорът се проваля, отвърнах. Очевидно, когато Джоана Кадър се появила в новата къща с нови кашони, агентката й е казала да престане да се пренася и да се изнася. Тогава Джоана се е обадила, вероятно на съпруга си. Да се надяваме, че това може да се установи от телефонните разпечатки, но ми звучи логично да се е обадила веднага. И след това е тръгнала обратно към апартамента им в Кеймбридж. Попитало си. Това означава, че убиецът е можел да пропусне шанса си, ако Нари бе тръгнал към къщата в Дорчестър. Точно така, отвърнах. Което ни насочва към предположението, че убиецът може да е знаел, че договорът за наем ще пропадне. Със сигурност Рандблум е знаел, че е неизбежно, след като той самият е дал информация на Мери Сап, която да оправдае решението й, че Нари и жена му са хора с съмнителна репутация. Започна ли да разглеждаш лаптопите им? Съвсем бегло. Предлагам ти да видиш дали не са си резервирали самолетни билети, казах. Това би обяснило контрабандата на наркотици. Шофирането от Кеймбридж до Бостън не го обяснява. Къде са били капсулите, след като са минали през хранопровода? Попитало си. Все още в стомаха. Никоя не е преминала през тънките черва и през дебелото черво. Показах и на монитора. А кога ги е погълнал? Зависи. Храносмилането се забавя при стрес, особено ако преди това не е ял и пил и е вземал определени лекарства, като например, хапчета против диария. Запекът може да е страничен ефект на това. Спомних си имодиума в шкафа в банята и кондомите без лубрикант, множеството кутии, които светнаха в бяло, когато бяха напръскани с реагент. Нари може да ги е опаковал в кашон. След това са били преместени в шкафа в банята и са били старателно, направо маняшки подредени с етикетите навън. Защо? Може би знам. Нещо тъмно отново се раздвижи в мен. Беше същото като с китарите, които бяха върнати на стойките им. Спомних си какво Бентън каза за предизвикателството. Нари е бил много заед в ранната утрин, разреждал е с вода наркотика, който е взел от заведението за бързо хранене. Кокаинът е лесно разтворим. Също и хероинът. Но не бях чувала мулетата да ги поглъщат в течна форма. Напълнил е кондомите, след това е почистил апартамента, избърсал е вътрешността на чекмеджетата. Гълтенето на капсулите с големина на гроздови зърна сигурно е било последното нещо, което е направил, преди да се качи в колата си. Имал е да свърши някои неща и да реализира по-голям план. Преместих металната количка с неговото тяло. Обземе презрение към шпионирането и тормоза над хора с цел да бъдат изкарани от обичайната си рутина. Месеци наред той се е чувствал следен и наблюдаван. Бил е ужасен, че полицията всеки момент ще дойде да прибере жена му.
А най-лошото от всичко бяха снимките, които може да са го убедили, че арестът му за наркотици е неизбежен. Струва ми се невероятно пак да е започнал да употребява наркотици, обясних. Контрабандистите рядко се друсат. Изглежда, че всичко е било за пари. Дръпнах пластмасовия цип на черния чувал и той прошумоля, когато го разтворих. 28. Смъртоносната медна роза, в която се беше превърнал куршумът, светеше като злато. Имаше много малко поражения. Влязъл е в тялото, минал е през прешлен и мека тъкан преди кинетичната му енергия да бъде напълно убита. Спомних си какво казало си. Лек заряд. Люк бе извадил куршума при аутопсията и го бе снимал в мащаб 1:1 върху синя кърпа. Забелязах колко заплашително изглежда на екрана на компютъра ми и се сетих за далекобойните ловни патрони, които Луси бе нарекла LRX. Не можеш да видиш гравираното по него с просто око или с обикновен микроскоп, обясних на Бентън, който преди секунди се бе присъединил към анимен. Луси си бе тръгнала, върна се горе в компютърната си лаборатория. Усещах, че Бентън беше неспокоен. Искаше да тръгваме за полицейския участък в Кеймбридж, но аз не бях готова. Той не знаеше за контрабандата на наркотици, нито за особеностите на куршума, който би трябвало да премине през тялото на Джамал Нари и да се пръсне, но не бе направил нито едното от двете. Може би имаше по-лек от обикновен барутен заряд. Може да се е забавил, защото е изстрелян от необичайно голямо разстояние. А може и двете да са верни. Няма да видиш и сянка от цифрата 3 без възможностите, които електронният микроскоп предлага, добавих. Не знаем дали е било гравирано нещо на другите куршуми. Ако бяха останали части от тях, сигурно щяхме да открием същото. На тях не е имало нищо, каза Бентън. Как може да си сигурен, след като имаме само фрагменти, и то толкова малки, че приличат на прашинки? Попита Ан. Защото нямаше да има. 1981, а сега и цифрата 3, гравирана на куршум, каза Бентън повече на себе си, отколкото на нас. Започвам да си мисля, че на човека му хлопа дъската, отвърна Ан. Или иска ние да си мислим това за себе си. Бентън се взираше в тялото на Нари, обградено от черен винил върху количката от неръждаема стомана. Целта на знаците е да се интерпретират събитията като много лични, когато не са. Дата, цифра на куршум, определен брой монети, оставени на зида. И стигаш до момент, в който не знаеш дали си въобразяваш, че всичко това е нарочно, за да го забележиш, или е напълно безразборно. Започваш да си мислиш, че откачаш. Мислиш ли, че това, което се случва, е безразборно? Попитах. Не е. Включително и нетипичната балистична крива. Почти невъзможна балистична крива, съгласих се. Куршумът е влязъл от тук. Докоснах тила на Бентън там, където гръбначният стълб срещаше основата на черепа и почувствах топлината му. И е заседнал тук. Докоснах лявата предна долна страна на гръдния му кош, някъде около шестото ребро. Помирисах мъжественият му одеколон, който ми напомни за слънчевата ни сутрин в задния двор днес. След това ми замириса на смърт. Дадох си сметка, че съм с ръкавици, а той е с изискан костюм, безупречно обръснат, но напълно незащитен, ако не брояхме сините калцуни, които бе обул, преди да влезе в залата за аутопсии. Бентън се чувстваше удобно на места, на които на пръв поглед не принадлежеше. Винаги изглеждаше недокоснат от грозотата, която го заобикаляше. Куршумът се е движил под много остър ъгъл надолу, пробил е левия бял дроб и гръдната стена е заседнал под кожата, обясних му. Двустранна фрактура на връзката между втория и третия шиен прешлен и прекъсване на гръбначния мозък. Няма подуване на околната тъкан и нищо чудно. Той не е живял достатъчно дълго, за да може тялото му да реагира. Смъртта е настъпила вследствие на травматично прекъсване на гръбначния стълб като при обесване. Може би куршумът се е отклонил и така се е озовал там, където го намерихме. Бентън се опитваше да си го представи и имаше същия проблем като мен. Колкото и варианти на позициите на стрелеца и Нари един спрямо друг да измислях, пак не можех да проумея как куршумът е влязъл в основата на черепа, тръгнал е надолу и се е спрял точно под кожата на гърдите. Според това, което виждаме на компютърната томография, отворих снимката на екрана, раната не показва никакви отклонения. Траекторията е сравнително права и води надолу и леко вляво, където куршумът се е спрял.
Очевидно стрелецът е бил на известна височина. Най-вероятно на покрив. Бентън погледна снимката, проследи раната. Виждаше се кръвоизлив, започващ от шията и стигащ до върха на левия бял дроб. Само дето имаме проблем с конкретната локация, добави той. Отворих чекмеджето и намерих катетър с дължина 75 см, черен, направен от пластично фибростъкло. Казах на Ан, че ще ни трябват защитни гащеризони. Това, което възнамерявах да направя, щеше да предизвика бъркотия. Предполагам, че в мига, в който куршумът го е застигнал, той е бил навел глава, за да вземе торбите с покупките от багажника, казах на Бентън. Иначе щеше да излезе отпред на шията му, нямаше да остане в него и ние вероятно нямаше да го открием. Или това, което е останало от него, след като се забие в асфалта, в дърво, в сграда. Нищо, че е бил с по-малък барутен заряд. Чули се с Марино. Двамата с Леоганц са в участъка и са почти готови за нас. Трябва да определим точно къде е бил стрелецът, когато е убил Нари. В Кеймбридж няма много високи сгради, а пък край Фарар Стрит, съвсем никакви. Най-високият жилищен блок там е на 3 етажа. Съмнявам се, че тази височина е достатъчна. Все още не знаем. Важно е да го определим, защото траекторията не е резултат от щастливо съвпадение, каза той. Луси предположи, че точно този куршум нарочно е зареден с по-малко барут, за да остане цял и да не излезе от тялото. Не видях никаква реакция у него, след като му съобщих тази информация. Ан ми даде бял гащеризон и аз се облегнах на количката, за да го облека. Престрелката в Майами през 1986 година, каза Бентън. Хората на ФБР бяха 4 пъти повече от заподозрените, двама банкови обирджии бяха простреляни многократно с 110 куршума с кухи върхове без достатъчно възпираща сила. Двама от нашите бяха убити, а петима ранени, тъй като нямахме достатъчно огнева мощ. След това започна големият дебат за леките и бързи амуниции срещу тежките и дълбоко пронизващите. Убиецът на Нари е бил наясно с тези понятия и точно с този куршум е приложил най-доброто от двете. Това е моята хипотеза. Куршумът, който намерихме, е 12,3 грама, казах му. Със сигурност не е тежък. Но ако е бил с по-малък барутен заряд, той няма да има достатъчно мощ, за да излезе от тялото, отвърна той. Гравираното върху него и по-лекият барутен заряд нямат нищо общо с това, с което е стреляно в Нью-Джерси. И ти не мислиш, че и в трите случая е използвана една и съща пушка? Не мисля, че мотивът е един и същ, отговори той. Мотивът този път е бил, че е искал куршумът да бъде намерен, предположих. Защото ни е изпратил послание. По-скоро е изпратил послание на теб, каза Бентън. Е, освен ако Леоганц не праща послания и няма достъп до мощни оръжия и субсонични куршуми от мед, самопризнанията му няма да струват пукната пара, отбелязах аз абсурдността на ситуацията. Особено ако каже, че се е приближил зад Нари и го застрелял от близко разстояние. Предполагам, твърди, че е стрелял с пистолет, който удобно е захвърлил в някоя шахта. За съжаление, чувал съм много по-абсурдни самопризнания, които са завършвали с присъди, каза Бентън. Пътят на най-малкото съпротивление. Ченгетата обожават самопризнанията и на някой от тях не им пука, че не са верни. На Марино му пука. Отворих чувала още малко. Голите стъпала и крака бяха бледи. Усетих студенината на охладената мъртва плът през тънките си ръкавици, докато проверявах за счупени кости и дори най-малки охлузвания, които да говорят, че Нари се е сбил, преди да умре, с Леоганц или с някой друг. Трупът вече беше напълно вкоченен, мускулите бяха твърди. Минах покрай татуировките, покриващи стари белези от спринцовки, продължих нагоре към коленете и бедрата, но когато стигнах до гениталиите, ме очакваше изненада. През уретрата му влизаше халка, която излизаше от горната страна на главичката на пениса. Почудих се дали този пирсинг причинява на съпругата му удоволствие или болка и колко време Нари се е възстановявал, след като си го е направил. Проверих доклада на Люк и видях, че халката е описана при анатомията на гениталиите. Добре, че не я е махнал, казах. Защо? Бентън погледна и продължи да се държи както обикновено, нито особено изненаден, нито особено любопитен. Ще е неудобно да я върнем заедно с личните му вещи, освен ако не е от скъпоценен метал или някой близък специално не я поиска, ще го оставя така.
И още един пример да не съдим за хората по външния вид, отбеляза Ан. Контрабанда на наркотици и пирсинг. Нямаш представа какъв е човек, докато не се стигне до тук. Повдигнах торса. Огледах ръцете и дланите и когато стигнах до врата, напипах с показалеца си раната на тила, през която куршумът бе влязъл и бе отделил мозъка му от всичко останало у него. Малка входна рана, не по-голяма от илик, но беше равносилна на гръмване на трансформатор, с което токът моментално спира. Той не бе разбрал какво се е случило. Не е имало предупреждение, нито миг страх и болка. Поне убиецът е бил милостив, казах на Бентън. Не е това причината, отвърна ми той. Не се е опитвал да бъде милостив, а практичен. Всичко става лесно и ефикасно, освен това се е фукал с забележителните си способности. Този човек иска да му се възхищаваме и да се страхуваме от него. Е, няма да получи нито едно, нито другото, поне не и от мен. Притиснах пръсти към областта на гърдите, от която бе изваден целият куршум. Нямаше подуване, нито синина или каквато и да е друга реакция на тъканите. Когато куршумът е пронизал белия дроб и гръдната стена, Нари вече е бил мъртъв. Взех скалпел от количката, срязах шевовете на Y-образната инцизия и пак го отворих. Миризмата беше силна и противна. Бръкнах с две ръце и вдигнах тежката пластмасова торба от кухината. Тя беше прозрачна, пълна с разрязани органи и кървава течност. Сложих я в мивката. Върнах се пак на тила му и пъхнах ръце под раменете. Ан ми помогна да го обърнем настрани. Катетърът лесно влезе в входната рана в основата на черепа му. Продължавах да го пъхам и леко да коригирам посоката му, когато усещах съпротивление от ребрата, но не и от органите, които бяха извадени. Внимавах да не го натискам прекалено силно и най-накрая спрях. Върхът на катетъра излезе от малкия срез на гърдите, който Люк бе направил, когато е вадил куршума. Обърнах пак тялото по гръб на количката и се отдръпнах. Търсех най-доброто решение на важен проблем. Трупът вече беше вкоченен. Да се опитвам да го сгъна в областта на седалището и таза, щеше да бъде като да извивам желязо. Мускулите щяха да започнат да се отпускат след няколко часа и да са напълно гъвкави до сутринта, но аз не можех да чакам. «Ще ми трябва помощта ти», казах на Бентън. След това се обърнах към Ан. Трябва ми табуретка, на която да стъпя, и камера. Но първо да го зашием както си беше. 29. Половин час по-късно се движех в черно Audi R8 с странично охлаждане на двигателя. Ръмженето на 10-цилиндровия му двигател привличаше погледите на хора, които харесваха мощните коли и на които не им пукаше колко струват и дали смучат бензин като зажаднял алкохолик. Бентън бе започнал да попива екстравагантността, с която Луси се движеше през живота. Не че и преди не обичаше скъпото и екзотичното, но не се набиваше на очи, докато шефът му в ФБР не се самоуби миналата година. Не беше нито жалко, нито тъжно, а заслужен край на живот, пълен с злоупотреба с власт и съзнателно унищожаване на невинни хора. Точно така го приемаше и Бентън. Показа съчувствие само към семейството, което Едгран би бе напуснал. Когато бяхме насаме, на съпруга ми не му пукаше какво е накарало шефа на бостънското подразделение на ФБР да заключи вратите на къщата си и да се обеси. Не му пукаше и че не му пука и това отношение започна да прониква цялата му психика. Реши, че ще прави каквото си иска. Казваше каквото му е на устата, купуваше си каквото му хареса, подаряваше каквото му хрумне и се държеше егоистично, защото смяташе, че има право. Критиците и съдниците да вървят по дяволите. Криза на средната възраст би била друго обяснение за това поведение, но то не би било точно. Гранби маниакално се бе опитвал да унищожи кариерата на Бентън и да заличи стореното от него. Той се опитваше да изтиква и мачка хората и накрая завърши на въжето. Това беше справедливост, за която повечето хора тайничко си мечтаеха, но никога не изричаха на глас и Бентън се почувства освободен по някакъв начин. Лошите хора рядко усещат каква съдба ги очаква, а добрите никога не побеждават, защото пораженията надхвърлят наказанието, ако изобщо има наказание. Затворът и дори смъртното наказание не могат да поправят сексуалните издевателства или масовите убийства, нито да върнат дете, насилено и убито от педофил. Бях чувала тези мрачни забележки толкова пъти, че престанах да слушам. Бентън някога беше циничен, но вече не. Сега беше в източен Кеймбридж, въоръжен и опасен, с дизайнерски слънчеви очила, кобур под сакото, и караше с една ръка на волана.
На ръката му имаше гривна от кожа и титан. Зави с мощната си кола наляво по Бент Стрит и смени предавката. Двигателят ръмжеше като дракон. Проклетата миризма се е просмукала в носа ми. Беше се оплакал вече няколко пъти от това, откакто тръгнахме от криминологичния център. Ще премине, повторих. Обикновено не се държа толкова интимно с хора, които са минали през аутопсия. Това не се случва всеки ден и ти много ми помогна. Думите прозвучаха тривиално, но бях искрена. Ти не ми изглеждаше притеснена. Може би си изгубила обонянието си. И това го беше казвал и преди. Даже прекалено често. Точно обратното, слава Богу. Миризмите имат собствени истории и тайната е да ги прогониш от ума си, след като вече не ти трябват. Мога да го правя само с това, което виждам и чувам. Мислеше си за разследванията си, които са същите като моите, но гледните ни точки бяха различни. Много и потискащо различни. Чудовищата, с които той се срещаше, обичаха да заснемат на видео болката и ужаса, които предизвикваха, за да могат да си го пускат по-късно и да си фантазират. Бях виждала достатъчно, за да съм сигурна, че предпочитам хладната самотност на труповете, които вече не страдаха. За мен оставаха усещанията, не много цвят, нюанси на червеното, малко зелено, малко жълто, най-вече миризми и неодушевени звуци като удар на метал в метал, търкалящи се колела, вода, която пръскаше по масите и подовете, барабанеше по стоманата. Загледах се в посадените наскоро дървета с ярко-зелени листа и високите сгради от стъкло и гранит в частта на Кеймбридж, известна като техническия площад. Признавам, че не съм така свикнал с гадните миризми. Бентън бе открехнал прозореца си и топлият влажен въздух нахлуваше шумно в колата. Обонятелна халюцинация. Не съм сигурен, че изобщо съществува. Напротив. Молекулите на гниенето са летливи също като тези, които се свързват с водните молекули във въздуха и образуват смог. Значи в синусите ми се е настанил смогът на смъртта. Може да се каже. Господи, надявам се, че не воня. Наведох се към него и допрях носа си в извивката на челюстта му. Коженият салон на колата му миришеше наново. Малко кедрово дърво, малко тиково, точно колкото трябва мускус и дъх на кардамон. Българи. Той се усмихна и ме целуна. Вече бяхме на шеста улица. Все още имаше доста дневна светлина, но по небето се трупаха сиви облаци и напредваха като армии. Беше почти горещо. Утре обещаваше да бъде истинско лято, променливо, с бързи дъждове и внезапни промени на вятъра на юг, които можеха да вдигнат живака с повече от няколко градуса. Имах толкова много работа, а природата заговорничеше срещу мен. Трябваше да стигна в Марблхед преди бурята, а утре ако е възможно, да отида до Нью-Джерси. Имах намерение да видя къде бе умряла Грейси Смитърс преди дъждът и вятърът да заличат следите. А следствен балистичен експеримент бе единствената ни надежда да разберем по какви физически закони бе убит Джамал Нари. Смъртта на момичето бе по-проста и далеч по-жестока. Случилото се с Нари бе стерилно и енигматично заради липсата на човешки контакт и обяснение. Това е все едно да стоиш на висока стълба и да стреляш право надолу към някой, който леко се е привел. Мислех си за нашите усилия в залата за аутопсии, които някои биха сметнали за неприлични и нечовешки. Много висока стълба, каза Бентън. Полицейският участък на Кеймбридж се появи пред нас, червени тухли, зелени стъкла и лампи в стил ардеко. Не е стреляно точно перпендикулярно, добавих. Траекторията е по-близо до 75 или 80 градуса. Параболично падане. Бентън намали и двигателят стана по-шумен. Всичко, издигнало се във въздуха, все някога пада на земята. Колкото по-тежка е гилзата и по-лек барутният заряд, толкова по-бързо куршумът ще изгуби скорост и гравитацията ще го дръпне надолу. Като онези идиоти, които стрелят във въздуха и куршумите после падат надолу и улучват хора. Траекторията е вертикална. Или почти. Това е важното. Такава траектория можем да видим само ако нападателят е стоял над жертвата и е стрелял право надолу. Със сигурност не е бил далечен изстрел. Ъгълът от 75-80 градуса не може да е случайно явление, дължащо се на гравитацията. Гръбначният му стълб е прекъснат точно както при другите два случая, за които знаем. Съгласен съм, каза Бентън. За каква височина говорим? Точно това трябва да установим. Смятам, че е много важно кой ще направи експеримента.
Трябва да е дяволски добър стрелец и дяволски добър математик. Той мина на първа скорост и тръгна по бетонната рампа, която водеше към подземния гараж на полицейския участък. Внимаваше да не ожули ниската предница на колата си. Внезапно се озовахме на сянка, където идващият през климатиците въздух беше по-хладен. Точно така. Защото ако куршумът просто свободно е падал, няма как да обясним траекторията, освен ако стрелецът не е действал по предварителна информация и ъгълът на падане не е бил изчислен. Той имаше предвид снайперистката практика да се отчитат и път куршум, височината, температурата, вятър и атмосферното налягане. Това, което е направил стрелецът, който и да е той, е било прецизно изчислено. Бях сигурна в това. Само се надявам никога да не ти се налага да показваш онези снимки в съда. Ще започнат да ти викат доктор зомби. Никога не съм имала намерение да накърнявам нечие достоинство, но смъртта е нахална и единственият начин точно да си представи мъгъла, по който Джамал Нари е бил застрелен, беше да го изправим. Затова реших да го направя. Облякох Бентън в защитен гъщеризон, след това хванах мъртвеца под мишниците, докато Ан го държеше за глезените. Свалихме го на пода, както си беше гол и зашит повторно след аутопсията, а Бентън ни помогна да го изправим. Аз взех камерата и се качих на една стълба. Тялото беше толкова вкоченено, че можех да го опра до стената и то да не падне, но ако беше гъвкаво, щеше да е още по-лошо. Мъртвата тежест е неподатлива също като тежка макара с пожарникарски мъркуч. 70 кг без органите. След като вкоченяването преминеше, щяха да са необходими повече от 3 души, за да изправим Джамал Нари на кръка. А и това, което Бентън казваше, беше вярно, не бих искала да показвам в съда снимките, на които се вижда как катетърът влиза в дупката на тила му като черна стрела, все едно е бил прострелен от Аполон или от някой друг бог в небесата. А може би точно така е станало. Само че този бог беше зъл. Бентън паркира на запазено място на няколко клетки от необозначения с полицейски знаци Синфорд на комисаря. Гари Еверман все още беше тук по това време. Може би наблюдаваше Лео Ганц през прозрачното огледало. След това се сетих за Мачадо. Надявах се да не се натъкнем на него. Опитвам се да реша кой е най-добрият начин да се справя с това. Под това Бентън имаше предвид Марино. Самопризнанията на Лео Ганц в най-добрия случай са замърсяващи ефира и досадни и Марино ще иска да го пусне, да изтръгне колкото може повече информация от него и след това да си го разкара от главата. Май смяташ, че не бива да се постъпва така. Слязох от колата. Така е, каза той, докато минавахме по край редица бели мотоциклети BMW, разкрасени с полицейски емблеми, светлини и сирени. Защо? Той бутна вратата, която водеше към първия етаж на модерна сграда, първоначално построена от биотехнологична компания и след това продадена на общината. Най-безопасно би било да го държим известно време заключен. Най-безопасно за кого? Най-безопасно за Лео и може да се окаже, че той точно това иска. Край лъскавата гранитна стена с асансьорите Бентън кимна на 4 униформени полицаи, млади и едри, с оръжия и бронежилетки. Изглеждаха ми познати, но не се сещах кои са. Те се събраха край вратата и не отвърнаха на кимването. Насочиха вниманието си към мен и аз вече усещах какво предстои. Хрумна ми, че са ни очаквали. Как сте, докторе? Какво сте намислили тази вечер, господа? По всичко личи, че пазите улиците повече от сигурно. Нали знаете кой е в града? Знам, разбира се, отвърнах аз, докато Бентън остана без нула внимание. Може ли да ви попитаме нещо? Заповядайте. Миналия месец настинах и още ми е запушен носът. И аз така, не мога да се отърва от кашлицата, каза другият. Аз също, обадите трети. Четиримата говореха един през друг, вниманието им бе насочено изцяло към мен, все едно Бентън го нямаше. Той беше спокоен и невъзмутим. Не показваше никаква изненада от шеговитото посрещане, нито от това, че мъже в перфектно здраве търсеха медицински съвети. Напрежението и омразата към ФБР бяха осезаеми след атентата на бостънския маратон и убийството на Колиър, полицая от Масачузетския технологичен институт, близък колега на полицаите от Кеймбридж. Неговият участък беше в рамките на града. ФБР бяха обвинени, че не са споделили разузнавателна информация, но това не беше нищо ново. Този път беше лично.
Продължиха да се шегуват с мен, за да натрият носа на съпруга ми. Всичко беше в негова чест, пасивно-агресивно поведение на ръба на тормоза. И бях убедена, че са ни видели да идваме. Колата на Бентън привлича внимание. Достатъчно беше един полицай да ни е забелязал и да е предупредил останалите да дойдат да му се подиграват. И не можех да кажа, че ги обвинявам. Бентън натисна копчето на асансьора отново и аз разбрах, че е притеснен, въпреки че не го показваше. Вратите се отвориха и влязохме в кабината. Радвам се да ви видя, докторе. Пазете се, отвърнах аз и точно когато си мислех, че най-лошото е преминало, се оказа, че греша. Хей! Държим се грубо и не обръщаме внимание на ФБР. Една униформена рука внезапно се стрелна и затварящите се врати на асансьора се върнаха обратно. Моля. Изправи се полицаят срещу Бентън. Може би искате да ми кажете нещо. За какво? Но той знаеше. Защо вие от ФБР си мислите, че няма нищо нередно да не споделяте информация, която може да предпази полицаите да не бъдат застрелвани като кучета, докато вие си стоите в колите? Бентън се подпря на отворената врата с ръце в джобовете, очите му пронизваха и четиримата. Полицаят си махна ръката, отстъпи и каза. Почакайте, докато ние научим нещо, което ще ви трябва. Няма да ви го кажем. Да видим как ще се почувствате, ако нещо се случи на някой от проклетите ви агенти. Не бихте го направили, каза Бентън. Нима. Защо не? Защото сте по-добри от това, което показвате. ФБР трябва да се извини. За много неща. Страхът и сплашването не бяха присъщи на Бентън. Вратата се затвори и той срещна погледа ми. Но няма да го направи. Никога не го прави. Враждебността им може да е свързана и с Мачадо. Няма как да знаем какви слухове разпространява. Не е заради него. Те си казаха защо го правят. Бяха повече от ясни. Но не бива да си го изкарват на теб. Защо не? Аз съм безопасен, защото няма да отида при началника им да се оплача, отвърна той. Комисарят е тук в момента и те знаят, че мога да отида право в кабинета му. Но освен това знаят, че никога няма да го направя. 30. Докато се качвахме с асансьора, сблъсъкът на първия етаж отекваше у нас. Опитах се да заглуша вътрешния си глас, но не успях. Не съм песимист, но не съм и прекален оптимист. Презрението към федералните непрекъснато кипеше, клокочеше като вряща в тенджера вода. Не беше на приливи и отливи като в началото на кариерата ми. Сега вече беше хронично. Абсолютната власт бе развалила агентите, а липсата на проверки и баланс беше пълна. Човек нямаше къде да отиде освен при медиите, но полицаите като тези, които току-що бяхме срещнали, не можеха да го направят без разрешение от началниците, а те пък никога нямаше да им го дадат. Терористите печелят точки, когато вдъхновяват хората да действат нечестно, да злоупотребяват с това, което са се клели да защитават. Гледах как етажите бавно се нижат покрай нас. Всичко започна с 11 септември и набира инерция. Правителството ни шпионира и лъже. Тези, на които се доверяваме да служат на закона и да го прилагат, го използват в собствен интерес. Не всички го правим. Вероятно го правим. Но не агресивно и непрекъснато. Без наблюдение на случващото се в киберпространството няма никакъв начин да предвидим коя ще е следващата катастрофа, каза Бентън и аз си спомних какво бе споделил Брикс за разузнавателната информация, събирана от ЦРУ, вероятно от шпиони в Русия. Пари, наркотици и бандити нахлуваха в страната. Опитваме се да преодоляваме препятствията, добави Бентън. Както правило си. Налага се да танцуваме. Можем да научим нещо от Леоганц. Какво? Как да лъжим? Той танцува много внимателно, мотивиран от желанието си да остане жив, да избегне опасността, която е съвсем реална, но за момента няма лице. Казваш го, все едно имаш факти, с които да подкрепиш твърденията си. Вратите се отвориха и ние слязохме от асансьора. Изглежда, Лео сам се е поставил в опасност, като е писал в Туитър, търсейки внимание, казах аз. Търсил е внимание, но не по обичайните причини. А за да предизвика омраза и е успял, отвърна Бентън. Особено в определени среди, които аплодират предполагаемото убийство, което уж е извършил. Под определени среди той имаше предвид антимюсюлмански настроените хора и точно там беше иронията. Джамал Нари погрешно бе сметнат за мюсюлманин,
който има връзки с терористи, а нито едно от двете не беше вярно. Той беше бивш хероинов наркоман, който бе станал контрабандист на дрога. Беше талантлив китарист, който вече не свиреше по разбираеми причини. Объркан учител с пирсинг на пениса и стари белези от заиграване с дрогата. Изобщо не си заслужаваше омразата. Животът му беше тъжен банален кошмар, а Нари бе заложник на собствените си демони. Той не бе умрял внезапно тази сутрин, той бе вървял към този край. Луси бе прегледала лаптопа му. Той беше резервирал полет за Канада по обед, и то не за първи път. От март насам бе ходил до Торонто по два пъти месечно, вероятно за да пренася наркотици, вероятно течен кокаин, който лесно се превръщаше в прах. Не губиш нищо освен свободата си и накрая неизбежно и живота си. Обикновено на летището чекираше куфър и една от китарите си, които обичаше толкова много, че си бе татуирал марката им на рамото си. Свиреше в клубове за жива музика, Хоршу Таверни Доминиан на Куин Стрит и Поли Хаус, но силата, която го движеше, не беше ритъм енд блуз, фънк или рок-н-рол тонална фраза. Той искаше пари. Ако се съдеше по броя кондоми в стомаха му, когато е бил убит, той може би е правил между 50 и 100 хиляди долара на месец само от пътуванията си до Канада. Луси проследи имейлите му. Но не можеше да определи защо се бе превърнал в муле вероятно само преди 3 месеца. Освен че тогава съдебното му дело тотално се бе затлачило. То бе продължавало да му струва много пари, без да му се вижда краят. В известен смисъл бе тръгнал по престъпен път по вина на Ранд Блум и аз се чудех дали не е станало и под негово влияние. Надявам се да премине, преди да стане време да се храня. Бентън все още бе обсебен от миризмата, просмукала се в носа му. Имам нещо, което ще помогне, ще ти го дам веднага, щом стигнем за където сме тръгнали, отвърнах, докато вървяхме към дъното на един коридор. Той побутна срамо вратата на детективския отдел, голямо отворено пространство с синьо-сив мокет и малки кутийки, разположени в решетка, типичният полицейски участък, структуриран като форма за лед. Спряхме на рецепцията, където нямаше никого. Едната стена беше изцяло от стъкло, а на другата се виждаха затворени дървени врати, на някои от които имаше прозорци, а на други не. Чувах как детективите говорят по телефоните си и тихо тракат по клавиатурите. Нямаше кой да ни посрещне, никой не ни обърна внимание, докато вървяхме към стаите за разпити. Бентън пишеше съобщение на телефона си с единия си палец. Първо той, а после и аз спрях до звукоизолираните стаи с затворени врати без прозорци. Не чувах нищо, дори и нечленоразделни гласове. След това една врата в средата се отвори и от нея излезе Марино с телефон в ръка. Затвори вратата след себе си и тръгна към нас. Обувките му се влачеха бръскащо по мокета. Той ни махна да го последваме към кутийката му в дъното на помещението. Обичаше да казва, че това е офисът му с изглед в две посоки, но всъщност не беше нищо повече от бюро с компютър, закачалка, оборудване, натрупано на пода и снимки, забодени на покритата с плат преграда. Забелязах, че се е преоблякал в бежов спортен панталон, черна спортна блуза и черно ленено сако. Носеше същите черни кожени кецове. Как върви? Попита Бентън. Не се отказва от историята си и раната на главата му никак не изглежда добре. Марино беше в кондиция, уверен в себе си. Някой погрижи ли се за нея, поисках да знам. Не. Продължава ли да твърди, че Джамал Нари го е ударил с трофея? Погледнах към големия кафяв книжен плик за улики на разхвърленото бюро на Марино, на което имаше папки, розови листчета с съобщения и мръсни чаши от кафе. Дългата жица на телефона беше невъзможно и гротескно огъната. Полицейски хумор. Откакто Марино работел тук, сменял жицата на телефона си всеки месец. Само след един ден тя се оказвала огъната по същия начин. Вероятно нямало повече да се случва. Винаги бе подозирал Мачадо. Хлапето е дяволски добър лъжец, каза Марино. Взех му отпечатъци и проба за ДНК анализ. По трофея определено има кръв. Той посегна към запечатания с червена лента плик с улики. Взе два чифта ръкавици от една кутия и подаде единия на мен. Сложихме си ги. Отвори джобното си нощче и сряза лентата. Дебелата хартия прошумоля, когато той бръкна вътре и извади голяма сребриста купа с основа от палисандрово дърво, която Лео Ганс бе получил, когато бе спечелил щатския шампионат по тенис миналото лято. Тя бе напръскана и омазана с засъхнала кафеникава кръв. По нея се виждаше и прах за вземане на отпечатъци от пръсти.
Отворих чантата си и извадих малка модифицирана аптечка от алуминий с най-необходимото за криминологични тестове. Не ми се налагаше често да давам първа помощ, но обикновено, когато предлеждах наранявания на живи хора, беше полезно първо да ги почистя и, разбира се, трябваше да им сменя превръзките. Подадох на Бентън напоена с спирт кърпичка и той схвана какво имам предвид. Извинете. Скъса опаковката и обърна се с гръб към нас и избърса ноздрите си отвътре. Какво правиш, по дяволите? Ококори се Марино, но Бентън не му обърна внимание. О, разбрах. Преди да изляза от моргата, си натъпквам в ноздрите мокри салфетки толкова дълбоко, че има опасност да си увредя мозъка. Не използвай ментолов мехлем, става по-лошо. Намерих рулетка в чантата. Претеглих купата на ръка, като я хванах за най-тънката част. В дървената поставка бе вграден златен медальон, който приличаше на римска монета. Трофеят беше тежък, около 3,5 кг по моя преценка, 50 см висок. Ако се замахне с него с достатъчно сила, би могъл да причини смъртоносна рана, но очевидно не бе станало така, иначе Леоганц нямаше да седи в стаята за разпити. Забелязах, че една от сребристите дръжки бе извита и повърхността на купата бе вдлъбната и издраскана. Преди да погледна, би ли ми казал какво точно твърди той, че се е случило? Намерих фотоапарата си и сложих купата върху хартиения плик. Че Нари е взел трофея, сякаш е имал намерение да го даде на жена си и после най-неочаквано е ударил Лео по главата. Марино ме гледаше как снимам. Казва, че не го е очаквал, бил обърнат с гръб към него и вървял към вратата. И го е ударил така. Взех купата за столчето и я обърнах обратно, после я размахах като бухалка. Фраснал го е с основата. Това е неговата версия. Погледнах извитата дръжка и отпечатъците, оставени от някои с окървавени ръце. Предполагам, че купата вече е била повредена. Посочих дръжката, извита така, сякаш някой бе ударил трофея в земята. С други думи, вдлъбнатината и извитата дръжка вероятно нямат нищо общо с така описаното нападение. Имаше кръв и по ръба на дървената основа. Тя беше съсирена и гъста и бе започнала да се лющи. Завъртях купата насам натам и я огледах внимателно. И колко пъти казва, че е бил ударен? Направих още снимки. Веднъж, отвърна Марино. Не е възможно, казах. Ако предположим, че е нацелен с основата, няма как да има толкова много кръв по ръба, освен ако вече главата му не е кървяла. Забележи продълговатите капки, които сочат в различни посоки, което показва, че са се разхвърчали хаотично. Това би се случило, ако кръвта се е разлетяла с средна скорост при сблъсък с основата на купата. Или с други думи, ако удариш някого, който вече кърви. Но проблемът е, че нямам обяснение, защо капките сочат във всички посоки. Защото той сам ги е поставил там, обобщи Марино. Може да ги е пръскал. Започнах да тръскам пръстите си под различни ъгли, все едно са покрити с кръв. Това обяснява защо капките са хаотични. Ами изхвърленото оръжие? Както знаете, в апартамента на Нари нямаше кръв, дори и почистена. Само нещо като белина по китарите, по двата калъфа на леглото и по други места. Веществото светна, когато го напръскахме, но не като кръвта, каза Марино. А в къщата на Лео? Попита Бентън. Имам снимки, отвърна Марино. Какво ще кажеш да поговориш няколко минути с него насаме? След това да влезе и докторката. Може би тя ще успее да измъкне нещо от него. Аз се отказвам. Бентън прибра напоената с спирт кърпичка в опаковката и я хвърли в коша. На мен не ми се получи да се правя на доброто ченге, добави Марино. Бентън не отговори, че не е учуден и наистина не беше. Той е все същият арогантен задник, който видяхме тази сутрин, каза ми Марино. Когато се опитах да му се правя на приятел, се постара специално, за да ме ядоса. Според него какво ще се случи от тук нататък? Попита Бентън. Ето ви го, обърна се към мен Марино. Надявам се да не те позная от тази сутрин. Не съм слизала от колата ти. Тогава може би е по-добре ти да влезеш пръв, каза той на Бентън. Използвай лигавите си номера и го накарай да започне да говори истината, за да не прекара нощта в ареста. Той иска да прекара нощта в ареста. Не иска да е навън. Вероятно се страхува от баща си. Не е това причината да иска да остане на топло, каза Бентън. Е, добре, ако извади късмет, може и да го пратят на по-дълга почивка в Маклин.
Психиатричната болница, асоциирана с Харвард, беше на няколко километра в Белмонт и Бентън някога беше консултант там. В интерес на истината мястото беше идеално за Лео. Той точно това иска, отвърна Бентън. Иска точно това, което получава. Тогава защо непрекъснато ме пита кога ще си тръгне? Пита теб, натърти Бентън. Иска да остане зад решетките и не иска да има нищо общо с теб. И какво те кара да мислиш така? Марино започваше да се обижда. Прочете ли му правата? Сега вече ме вземаш за глупак. По лицето му се прокрадна гняв. Очевидно се е отказал от правото си на адвокат. Очевидно е напълно наясно с законовата процедура и последствията от самопризнанията му. Твърди, че не се опитва да скрие нищо и затова няма нужда от адвокат. Плюс това му казах 3 пъти, че може да изчака един от родителите си. Хлапето е много умно и мисли логично, но префронталната кора на мозъка му все още не е напълно развита, отговори Бентън. Я стига. Сопна се Марино. Не харесва полицаите, но не се страхува от тях. Страхува се от нещо друго. Какво например? Полицаите няма да го наранят или убият. Нещо друго би могло. Нямам представа за какво говориш, каза Марино. Лео е импулсивен, обясни Бентън. Лута се между желанието за бягство и желанието за съпротива, мотивира го нуждата да оцелява и да покорява. Освен това го движи краткосрочното удовлетворение от лошата слава, желанието да е герой и чувството за вина. На неговата млада възраст е 3 пъти по-вероятно от зрял човек да признае за престъпления, които не е извършил. Точно в момента статистиката никак не ме интересува. Марино дори не се опитваше да бъде дипломатичен, той просто си беше раздразнен. Дай ми 15 минути, каза Бентън и тръгна.